4. Дейвид се размърда и въздъхна. Слънчев лъч пробяга по лицето му. Нещо миришеше страхотно. Всъщност, две миризми, като пластове от нещо хубаво. Първо беше мирисът на цветя и цитруси. Той бе полепнал по чершафите и завивката. А после другият мирис. Онзи, който винаги го възбуждаше и го караше да седне в леглото. Бекон. Някой готвеше бекон? Окей. Това не беше неговото легло. О, не. Неговите чершафи миришеха на какъвто безличен промишлен прах за пране използваше почистващата фирма, която се грижеше за дома му. Освен това не бяха така сатенено меки, а спалнята му не излъчваше такъв женски уют. И никой не му приготвяше бекон. Айла. Господи, беше се озовал в леглото на Айла. Разбира се, беше с дрехите или най-малкото, беше по тениска и панталон. Не беше свалил дори колана си, но беше спал с стройното и тяло, увито около неговото, главата и лежеше върху гърдите му през по-голямата част от нощта. Беше се сринала, след като чува споменателните думи за Порша по телевизията. Всички стени, които бе издигнала грижливо около себе си, бяха рухнали, разкривайки меката, грижовна жена, която беше, и той бе смаят от това колко силни чувства изпитваше към нея. Не беше изпитвал кой знае какво към нищо и никого, откакто Лин бе починала. По това си приличаха. И двамата бяха изгубили някого. Не че тя го знаеше. Почти беше готов да заговори за съпругата си, когато я бе усетил да се отпуска върху него с натежало в съня тяло. Моля те, остани, Дейвид. Не на дивана. Остани тук с мен. Беше отишъл да се увери, че входната врата е заключена. Чул се бе с родителите си. Измил бе съдовете и бе разтребил в кухнята. А после се беше пъхнал в леглото до нея. Не си беше свалил дрехите, защото не искаше тя да си помисли, че очаква нещо от нея. Беше се обърнала с въздишка и се бе увила около него, сякаш той бе плюшено мече, а тя се нуждаеше от утеха. О, искаше да й даде повече. Айла Шейн се бе докоснала до него. Беше се докоснала до него по начин, по който никоя жена не го бе правила от години. Беше излизал с жени след смъртта на Лин. Водеше нормален сексуален живот, ала не беше пожелават никоя жена с истинска страст. Искал бе секс. Харесвал бе жените, с които излизаше, и секса с тях. Искаше Айла и бе благодарен, че тя вече не беше в леглото, защото можеше да забележи, че се беше събудил с ужасна ерекция. По дяволите. Тя страдаше, а той беше истински задник, който не можеше да държи пениса си под контрол. Беше задник и защото призна пред себе си, че бе хубаво да искаш някого. Последните няколко години бяха изпълнени единствено с работа и нищо друго. Той беше благодарен за това, защото сексът се бе превърнал в биологична функция. Онова, което искаше от нея, бе нещо повече. Само че вчера тя бе изгубила семейството си. Освен това беше по-млада от него. Не чак толкова на години, но беше прелестна и млада по дух. Не беше покрита с белези и тормозена от коляно, което никога не преставаше да го боли напълно. Не бе изправена пред вероятността един ден мозъкът и да я предаде, както можеше да стане с неговия заради хилядите удари, които бе понесъл, откакто беше хлапе в детската футболна лига. Какви бяха вчерашните думи? По дяволите. Беше забравил да го направи. Но а го беше извлякал от апартамента, преди да успее да направи всеки дневните си упражнения за паметта. Кои бяха петъчните думи? Присмехулник. Таратайка. Бутилка. Беше глупаво, но той го правеше всеки ден. Започваше сутрин с три произволно избрани карти, върху всяка от които имаше картинка и дума. В края на деня трябваше да напише трите думи, които беше прочел в началото му. В края на седмицата се опитваше да си спомни възможно най-много от тях. Решаваше судоку, кръстословици, всичко, с което да поддържа мозъка си. Всичко, за да отложи времето, когато щеше да е принуден да си направи тест, за да види дали е един от 28% от всички професионални футболисти, които се разболяват от хте. Добрата новина бе, че ерекцията му бе изчезнала напълно. Точно това трябваше да направи, да си напомни каква бе истинската причина да стои далече от Айла Шейн. Повече от това, че се бяха срещнали току-що, и то при ужасни обстоятелства, повече от нуждата да поддържа стена от професионализъм между тях, защото щяха да работят заедно, напълно бе възможно той да бе бомба с закъснител, която само чакаше да взриви целия и свят. Женствен смях долетя от към кухнята. Харесваше начина, по който тя се смееше.
Не се стесняваше и това да не би да беше изпръхтяване. Беше толкова сладко. На какво ли се смееше? Дали беше пуснала телевизора, та да не е принудена да понася тишината? Или пък говореше по телефона с приятел, който повдигаше духа й? Дали този приятел беше мъж? Не. Нямаше да остави мислите си да поемат натам, защото между тях нямаше никаква връзка. Повтаряше си го, докато използваше банята й. Докато си миеше лицето и опитваше да се среши с пръсти, реши, че ще й поблагодари за вечерята с нощи, а после щяха да седнат и да планират деня си. Трябваше да минат през болницата и да видят дали могат да научат нещо от Трей. Надяваше се, че предварителният полицейски доклад е готов. Налагаше се да изготвят някакво изявление за пресата от името на семейството. Щеше да го възложи на Маргарита. Тя познаваше някои адски добри пиар експерти. Онова, което щеше да стори, бе да влезе в стаята и отново да обвие ръце около нея. Нямаше да я прегърне и да вдъхне уханието и като кислород. Определено нямаше да я целуне. Щеше да си свърши работата и да й се махне от главата. Дълбоко благодарен, че никой не знае, че е прекарал нощта с клиентката. Щяха да го направят на нищо. Излезе от банята и отново я чу да се смее. Може би щеше да му е по-лесно да я остави, ако тя се усмихваше. И тогава осъзнах, че прокурорът е жената, с която бях спал предишната нощ, и честно ти казвам, беше бясна. Възможно е да се бях измъкнал от леглото й, без да оставя бележка, каза един познат глас. Ужасен си, отвърна Айла, а латонът ти беше слънчев. В моя защита, мислех, че е модел, оправда се Ноа. Изглеждаше като модел. Общо взето, имаше мозъка на модел. Изобщо не приличаше на помощник областен прокурор, и то злопаметен прокурор. Откъде бих могъл да знам? Първо на първо, моделите не са глупави. Ама че остарели стереотипи? Освен това би трябвало да знаеш името на прокурора, срещу когото си щял да се изправиш. Звучеше така благопристойно и порядъчно, докато го скастряше. Но а въздъхна виновно. Всъщност го знаех. Виж, възможно е нейното име да ми обягна. В клуба беше страшно шумно. Гадост. Нищо чудно, че репутацията ти е ужасна. Имаш късмет, че си сладък. Някакъв мрачен инстинкт лумна в Дейвид и той изведнъж се озова в кухнята, взирайки се в по-младия мъж. Сладък? Никой никога не бе набеждавал него за сладък. Това ли харесваше Айла? Това, че е сладък, няма да го предпази от сифилис. Какво, по дяволите, правиш тук, Ноа? Ноа сложи ръка на гърдите си, сякаш сърцето го беше заболяло. Сифилис. Не можа ли да измислиш нещо не толкова старческо? Не знам. Има ли венерически заболявания, които са специфични за младото поколение? Това, че Ноа седеше там, го дразнеше неописуемо. Носеше съвършено изгладен костюм и изглеждаше досущ като млад, преуспял адвокат, който по една случайност има на разположеше милиард долара. Сигурен съм, че сеньор Сарказъм ще има отговор на това. Върху лицето на Ноа се изписа леко объркване, сякаш знаеше, че нещо не е наред, но не беше сигурен какво е то. Хронично живеене в къщи, предложи услужливо Айла. Или, в случая на Ноа, хронично живеене за сметка на големия брат. Ноа се изчерви, Дейвид за пръв път го виждаше да придобива такъв розов цвят. Хей! Е, добре де, наистина подхожда. Нищо не мога да направя. Брат ми е направо нетърпим, когато става дума за това да не живеем на улицата. Предложих да стана 100% скитник, но Дрю забрани. Защо си тук? Да не би да беше решил да поднови някогашното си приятелство с Айла, след като я беше видял отново? Дали, забелязал колко е привлекателна, не бе решил да я превърне в следващата си свалка за една нощ. Защото сериозно щяха да си поприказват за това. Искаш ли кафе? Айла го гледаше с въпросително изражение върху хубавото си лице. В ръката си държеше чаша. Все още беше облечена за сън. Носеше долнището на пижама, което беше облякла предишната нощ, и потниче, което едва покриваше гърдите й. Беше си сложила сутиен, а лате все още бяха красиво изложени на показ, също като дългата, изящна линия на врата й. Медно кестенявата й коса беше вдигната високо. Искаш ли сметана и захар? Той пое чашата. Благодаря. Оценявам го. Това е любимото ми, с аромат на бишкот и с френска ванилия, каза тя с усмивка. Очите на Ноа се разшириха. Едно от нещата, които трябва да знаеш за Дейвид.
по дяволите. Нямаше да допусне доволната усмивка върху лицето и да бъде изтрита от Ноа. Ненавиждаше кафе с какъвто и да било добавен аромат. То беше отвратително, най-ужасното изобретение, откакто на някой му беше хрумнало. Хей, защо не сложим няколко стъпала за ескалатор да се въртят постоянно и да го наречем стълбищен степер? Ненавиждаше и него. Ало още повече ненавиждаше мисълта да я нарани. Дейвид обожава ванилия. Обожава я. Особено в кафето си. Той отпи една глътка. Да, определено беше кафе с аромат на ванилия. Принуди се да се усмихне. Страхотно. Точно от каквото имах нужда. Благодаря ти. Преглътна гадната течност. Никакво плюене. Но а го зяпна. Ти сериозно ли? Винаги съм сериозен, когато става дума за кафе. Ред беше на Ноа да се разсмее и той също изпръхтя един-два пъти. Е, това не го очаквах. Дейвид го измери с онзи поглед, който някога караше играчите да избягат в другия край на стадиона, онзи, който казваше, че им е вдигнал мерника и ще направят най-добре да дадат на заден ход. Ноа вдигна ръце в знак, че се предава. Хей, разбирам. А съм тук по същата причина, по която и ти. Хенри свика среща на екипа, но ти не си вдигна телефона, така че решихме да доведем срещата при теб. Извадихме късмет, че този адрес се оказа адресът на Айла, а не на някаква случайна проститутка, която си забърсал за нощта. Никога не съм забърсвал проститутка. Макар че на едно парти по случай спечелването на шампионската титла беше сметнал една проститутка за фенка. Беше си платил за тази грешка. Буквално. Радвам се да го чуя. Невероятно сексапилна усмивка повдигна крайчетата на устните й, докато Айла надигаше чашата си с кафе. Аз също не забърсвам проститутки. Тази усмивка си струваше гадния вкус в устата му. Имаше обаче още един въпрос. Той се обърна към Ноа. Как, по дяволите, разбра къде съм? Усмивката на Ноа се стопи. Ще ми повярваш ли, ако ти кажа, че си падам малко нещо екстрасенс? Кучи син. Е, знаел бе, че някога Ноа се бе занимавал с хакерство, а това, че софтуерът на телефоните им беше създаден от фирмата на брат му, определено помагаше. Сложил си проследяващо устройство на телефона ми. Ноа свира мене. Твоя. Този на Хенри. Този на Уин заради Хенри. Този на Маргарита. Братята и сестра ми и техните съпруги. Страх ме е някой да не изчезне, така че държа всички ви под око. Ти си доста скучен. Той отново погледна към Айла. Най-интересното място, на което съм го хващал, беше един клуб за стриптиз на 4-то авеню, но се оказа, че той е мястото, където работи някоя си Лула Линолеум. Не е истинското име. Истинското име беше Харви Стоун. Негов ред бе да се изчерви леко. Не, че не се гордееше с работата си. Лула е транссексуална. Арестуваха я на един протест. Майка е приятелка на моята майка и ето как се случи, че поех защитата й. Айла направо се разтопи. Наистина ли? Мислех си, че си от онези адвокати, които поемат само случай, от които могат да паднат страшно много пари. Той се засмя. Повечето хора го смятаха за кръвопиец, не защитник на онеправданите. Можеше да бъде и двете. Изкарвам предостатъчно пари. Но аз стана от стола си и сложи ръка на рамото му. Но освен това е известен с мекото си сърце. След като помогна на Лула, започна да представлява всички от онзи стриптиз клуб, които се обадеха с някакъв проблем. Веднъж представлява дори истински скитник. Беше бездомен ветеран от армията, обвинен в кражба. Беше разпознат погрешно от очевидеца. Доста приличаше на истинския извършител и беше лесна мишена, обясни Дейвид. Грижиш се за онеправданите. Айла изрече думите така, сякаш те имаха особен ефект върху нея. Работата про боно я възбуждаше. Признавам, че използвам парите, спечелени от заможните ми клиенти, за да финансирам другата си работа. Златно сърце има, заяви Ноа, кимвайки. Кой има златно сърце? Хенри прекачи прага, понесъл пазарска торба. Очите му откриха тези на Дейвид. Да не би да говорим за това, че този мекушавец се предава пред всяка сълзлива история, която му поднесат. Тъжна работа. Кълна се, че има безкрайна опашка от всякакви несретници, тръгнали на поклонение към тузарската ми кантора. Хенри. Уин беше зад него. Хенри млъкна и направи гримаса. Искам да кажа, възхищавам се от работата, която Дейвид върши. Миризмата изобщо не ме притеснява.
това е миризмата на социална справедливост. Не обръщай внимание на съпруга ми. Уингарисън поклати глава. Той е неспасяем сноб. Ала Дейвид е невероятен, когато става дума да се помогне на онеправданите. Носим сместа за палачинки, Айла. Нека ти помогна. Беконът уха е божествено. Във фурната ли го приготвяш? Да. Така се препича много по-равномерно и не цапа толкова. Ще ти покажа. Страшно е лесно. Айла хвърли поглед към него. Надявам се, че нямаш нищо против. Пристигнаха преди 30-на минути. Нямах достатъчно смес за палачинки, а очевидно партньорите ти страшно обичат закуската. И освен това бяха ужасно любопитни. Нямаше начин Ноа да не се е досетил, че това е сградата на Айла, така че двамата с Хенари се бяха появили, за да разследват. Няма нищо. Вероятно е добре, че всички сме тук. Аз би трябвало да ти се извиня за това, че нахалните ми приятели превзеха жилището ти. Нямам нищо против. Хубаво е да имам нещо, върху което да се съсредоточа, а и много обичам да готвя. Обикновено го правя само за себе си. Да има хора, които да храня, ме прави щастлива. И, Дейвид, благодаря ти. За снощи. Ти си добър човек. Да. Добър определено не беше онова, с което би искала Айла да го познава. Няма защо. Тя се обърна и отиде в кухнята заедно с Уин. Дейвид остана в дневната с Хенари и Ноа. Оказва се, че Уин познава Айла доста добре, обясни Хенари. Не можех да я оставя у дома. Срещали са се по разни благотворителни събития и Уин много я харесва. Той махна към Ноа. Този ненормалник следи всички ни, така че знаехме къде да отидем. Малко се изненадах, че си прекарал нощта тук. И не е спал на дивана, изтъкна Ноа. Случайно знам, че в апартамента има само една спалня, така че, освен ако не те е натъпкала в някой дрешник. Може ли да поговорим за натрапничеството на Ноа? Какво, по дяволите, ставаше? Хенари поклати глава. Е, той има проблеми от детството, пък и честно казано, не е ли хубаво, че някой знае къде се намираме, в случай, че ни погне убиец или пък за малко да се изгубим в открито море, например? Освен това аз не ходя по никакви интересни места, а е забавно да видиш приложението, което е написал, за да ни следи. Има си малки аватари и всичко останало. Можеш да се гледаш как се носиш бавно по екрана. Значи, Хенари все още страдаше от посттравматично разстройство заради онова, което едва не се бе случило с Уин. Сега вероятно не беше най-подходящият момент да изтъкне, че Уин не беше взела телефона с себе си през онази ужасна нощ, а Хенари определено не бе запазил достатъчно трезва мисъл, за да я проследи с него. Е, добре. Прекарах нощта тук, но не съм си свалял дрехите. Снощи останах, защото на Айлай беше трудно да се справи с станалото. Именно тя е открила тялото. Хенари направи гримаса. Сцената е била ужасна. Донесох ти част от документите и снимки от местопрестъплението. Не питай как ги получих. Имам си своите източници. Все още не съм успял да се добера до резултатите от аутопсията, но е възможно патолозите още да не са отишли на работа. Рано е. Така или иначе, скоро ще трябва да ни дадат цялата информация. Ако не арестуват Трей Адамс през следващите 48 часа, ще си изям шапката. Не носиш шапка, измърмори Дейвид, докато поемаше папката. Пристъпи по-навътре в дневната, така че Айла и Уин да не могат да ги чуят. И двете бяха корави, силни жени, ала познаваха жертвата, а те трябваше да се заемат сериозно с обсъждането на случая. Ще си купя шапка и ще я изям, заяви Хенари. Нещата не изглеждат никак розови. Знаеш ли захте? Дейвид въздъхна. Кога излезе наяве? Обсъждаха го по един от спортните канали рано тази сутрин. Бяха поканили няколко души и това бе първото, за което говориха. Един от бившите му съотборници повдигна темата. Хенари се отпусна в едно от удобните кресла на Айла. Неизбежно бе някой да зададе този въпрос. Според мен това е добре. Ако избера да пледирам невменяемост. Отвори папката иначе само се прииска да я затвори. Не че стомахът му беше слаб. Това не беше първото му убийство. Ала не бе в състояние да погледне снимките и да не си помисли, че Айла бе видяла всичко това наживо. Беше се натъкнала на тази сцена, на място, където вероятно се бе чувствала комфортно и никога вече нямаше да е в състояние да погледне на тази стая по същия начин. Прекрасната спалня бе превърната в кланица и Айла с очите си бе видяла резултата. Толкова много кръв,
Кажи ми, че смяташ да пледираш невменяемост. Хенри беше впил тъмните си очи в него. Не знам. Дейвид, той опита да се самоубие пред цял куп ченгета. Ако си мислиш, че няма да се опитат да го извъртят и да го представят така, сякаш се е опитвал да вземе няколко от тях със себе си на онзи свят, значи, не мислиш трезво, изтъкна Хенри. Това е отделно обвинение. Отлично. Хонорарът ни доста ще набъбне. Хенри се облегна назад, гледайки го изучаващо. Понякога, когато приятелят му присвиеше очи и се съсредоточеше, на Дейвид му се струваше, че знае какво е да си боболечка, набодена с кърфица и изучавана от любопитен учен. Ти си този, който поиска да подадем спешна молба за установяване на умственото му състояние. Искам да го опазя от това да го пратят зад решетките. Не мисля, че ще се справи там. И като стана дума, какво ново с него? Късно с нощи получих съобщение, че психиатричната оценка все още не се е състояла. Нямаше да се чувства спокоен, ако Адамс бъдеше изпратен в затвора. Щеше да е нужен един единствен задник, който мразеше Guardians, за да започне нещо сериозно. Последното, от което се нуждаеха, бе трябва да се замеси в затворнически побой. Според мен най-доброто, което можем да сторим, е да изчакаме резултатите от прегледа и ако се окаже, че не е с всичкия си, ще се споразумеем с прокуратурата. Знаел бе, че именно такъв ще е съветът на Хенри. Случаят беше от онези, от които кантората им можеше да спечели страшно много, ако се стигнеше до процес. Лицата им всяка вечер щяха да се появяват по телевизията. Очакваше ги невероятно медийно отразяване. Щяха да се прочуят. Ала един съдебен процес може и да не беше най-доброто за клиента им. Особено един психично болен клиент, който не бе в състояние да се защити както трябва. А въпреки всички адвокатски шеги и прозвището на Хенри, първата им работа бе да сторят най-доброто за клиентите си. Ами ако клиентът беше невинен? Нима един умствено болен мъж не заслужаваше процес? Разбира се, всичко това можеха да се окажат празни догадки. Не знам дали от прокуратурата ще се съгласят на споразумение в този случай. Трябва да представим Трейва възможно най-съчувствена светлина, добави Ноа. Едва ли ще искат да дадат под съд един умствено болен футболен герой. За убийството на съпругата му. Уверявам те, че искат и ще го направят. Има около милион политически причини да искат този процес да се състои, изтъкна Дейвид. Ще ги представи в добра светлина, защото така ще демонстрират, че не са по-снисходителни към богати бели знаменитости. Ще покажат колко са безкомпромисни към домашното насилие. В настоящия климат този случай може да спечели цял куп точки на някого, който се стреми да бъде избран на по-висок пост. Трябва да ги притиснем. Хенри закрачи напред-назад, нещо, което правеше винаги когато обмисляше някакъв проблем. Трябва да настроим обществеността на страната на Трей и ще използваме хте за това. Той е ранен воин. Областният прокурор е чудовището, защото не вижда, че е изгубил контрол и има нужда от помощ. Дейвид трябваше да поеме юздите, и то бързо. Нали ти е ясно, че само защото страда от хте, не означава, че го е извършил. Все още дори не съм говорил с него. Знам как изглеждат нещата. Знам какво по всяка вероятност ще направи полицията, но все още имаме време, за да си изясним всичко това. Смятам да се възползвам от него. Не ме е грижа какво има да каже пресата по въпроса. Няма да бързам и ще го направя както трябва. Хенри седна и приметна крак върху коляното си. Ако не пледираш невменяемост, каква стратегия ще избереш? Дейвид вдигна една снимка от местопрестъплението. Една от онези, на които нямаше чак толкова кръв. Тя показваше хаоса, царящ в спалнята на жертвата. Дълбоко се съмнявам, че стаята на жертвата обикновено се е намирала в подобно състояние. Извършителят е търсил нещо и очевидно на всяка цена е трябвало да го намери. Или пък Трей Адам се открил, че съпругата му му изневерява и му е паднало пердето, отвърна Хенри. Не изпоредайла. Все още можеше да я чуе как говори за това колко съвършен бе бракът им. Е, може би не съвършен, ала любящ и истински. Порша е останала до него дори когато менталното му здраве е започнало да се влошава. Пак казвам, още не съм разследвал нищо, но Айла изглежда много сигурна. Като се има предвид онова, което прочетох за хте с нощи, много е вероятно да е страдал от параноя, каза Ноа.
Тя може да му е била напълно вярна, но ако гласовете в главата му са заговорили, може и изобщо да не се е вслушал в нея. Една от последиците е ранно настъпваща деменция. Въпросът е иска ли семейството да се стигне до процес? Според Дейвид прекалено бързаха. Може ли първо да говоря с клиента си? А наистина ли ти е клиент? Айла е тази, която има пълномощно, изтъкна Хенри. Не, тя е клиентката. Атрей. По някаква причина искаше това да е напълно ясно. Не искаше да я постави в положение да е принудена да избира между това да осигури защита за работодателя си и да спести на децата му продължителен и скъп съдебен процес с несигурен изход. Възможно бе да има и други причини, в които не искаше да навлиза. Хенри погледна към Ноа и повдигна вежди. Искаш ли да знаеш истината? Попита Ноа. Устните на Хенри се извиха лекичко. Мога ли да понеса истината? Гледай само, каза Ноа, преди да се обърне към Дейвид. Приведе се към него и махна по посока на къщата. Заплювам си я. Наистина ли Ноа Лолес току-що си беше заплюла Айла? Сякаш бяха тинейджери? И защо на Дейвид изведнъж му се прииска да го удуши? Знаеше, че просто се опитва да го предизвика, ала понякога хлапето можеше да бъде адски дразнещо. Защо не си гледаше работата и не си държеше ръцете долу? Леле, никога до сега не съм го виждал да придобива такъв червен цвят, чуда казва Хенри. А го познавам от сумът и време. Някога пиехме заедно в колежа. На това му се казва червено. Аз пък никога не съм го виждал да пие кафе с аромат на френска ванилия и да твърди, че му харесва, отвърна Ноа. Сериозно. Челюстта на Хенри беше увиснала, сякаш щеше да се откачи. Пил е кафе, което не е в състояние да събори бик. Да не би и двамата да сте 12 годишни. Първо на първо, предполага се, че обсъждаме процес за убийство, а вие се държите като клюкарстващи гимназистки. И после. Заплюваш си я? Нали знаеш, че става въпрос за човешко същество? Не можеш да си я заплюеш. Прекрасно си даваше сметка, че е притиснат в ъгъла. Как иначе да решим кой да си опита късмета с момичето? Очите на Ноа бяха съвършено невинни. Бихме могли да теглим жребий за нея. Тя е жена, не момиче. И какво ще кажеш да те застрелям и така проблемът ще бъде решен, отвърна Дейвид, преди да успее да помисли. Мамка му, каза Хенри. Добре казано. Ако не внимаваше, щяха да го отстранят от случая, и то напълно основателно. Нямам намерение да направя нищо с нея. Аз не си я заплювам. Ноа беше станал сериозен. Тя е стара приятелка. Просто исках да изтъкна очевидното. Не знам дали това изобщо ще помогне, но смятам, че ще бъдеш добър за нея. Толкова отдавна е сама. И строго погледнато, тя не ни е клиент, въздъхна Хенри. Не, че аз имам право да говоря, защото се ожених за жена, която, строго погледнато, не беше клиентът, но всъщност си беше именно това. Само че, Дейвид, има неща, за които трябва да помислиш. Тази жена може да си има сериозни неприятности. В офиса на областния прокурор се носят слухове, че е възможно да бъде обвинена в съучастничество след извършване на престъплението. Действаха страшно бързо, ако вече обсъждаха подобно обвинение, когато все още дори не бяха арестували Трей за убийството. Нищо не е направила. Хенри се намръщи. Нека все пак се погледа за адвокат. За всеки случай. Стомахът на Дейвид се сви при мисълта как някой идва да я арестува. Трябваше да накара Хенри да разбере. Казвам ти, че не е направила нищо. В продължение на цели 20 минути, мрачно каза Хенри. Това е доста дълго време, в което да не правиш нищо. Паникьосала се е. Ноа поклати глава. Аз също щях да се паникьосам. Подобна загуба на време е нещо нормално за хора в състояние на шок. Мога да намеря дози на съдебни психолози, които ще го потвърдят. Рой задника ще намери също толкова, които да кажат нещо съвсем различно на съдебните заседатели, отвърна Хенри. Знаеш как стават тези неща. В случай като този всичко зависи от това кой ще спечели съдебните заседатели на своя страна, а те рядко са особено добре настроени към заможни адвокати. Ще накарам Маргарита да започне да се оглежда за някого. Аз ще държа Айла наблизо. Не искам да я тревожа, но не искам и да бъде хваната неподготвена. Нещо в начина, по който помощник областният прокурор я замъкна в участъка вчера, ме кара да мисля, че това е лично.
Обикновено юристите проявяват професионална коректност един към друг. В неговото отношение нямаше и помен от такава. Изкара я пред пресата така, сякаш ги караше да я обвинят в съда на общественото мнение. Но аз се намръщи. Мисля, че знам защо се държи като задник. Айла излизаше с него съвсем за кратко. Нещата не тръгнаха добре и тя сложи край. Не се очудвам особено на поведението му. Излизала без Ройс? Това ли бе нейният тип? В такъв случай доста щеше да го улесни, защото той едва ли би могъл да бъде по-различен от егоцентричен задник като Ройс Осбърн. Е, да, носеше дизайнерски костюми, но само защото си имаше човек в Бергдорф Голдман, който ги избираше вместо него. Когато не беше на работа, носеше тениски и дънки. Може ли да поискаме да бъде отстранен от случая? Хенри свира мене. Не можем дори да опитаме, докато не направи нещо. Е, що се отнася до съдилището на общественото мнение, тактиката му действа, подхвърли Ноа, поклащайки глава. В сутрешните блокове имаше цял куп въпроси и теории. От обвинения, че Айла се е опитала да разчисти след клиента си, до далеч по-скандални истории. Трябваше да се досети, че ще тръгнат подобни приказки. Говори се, че Айла е спяла с Трей. Естествено, че ще се говори, сопна се Хенри. Тя е млада, красива жена. Той е застаряващ спортист. Можех да ти кажа, че няма да мине дълго време, преди да плъзне подобен злонамерен слух. Защо двамата с Айла не отидете в Хемптънс и не се опитате да убедите децата да си направят няколко снимки с нея? Нали се сещаш? Как отиват заедно в болницата? Сплотено семейство. Дейвид не беше сигурен как би се посрещнало подобно предложение. Може би щеше да е по-добре направо да уреди това да се случи. Съгласен съм, че трябва да отидем и да си поговорим с децата. Добре. Устните на Хенри се извиха в бледа усмивка и той хвърли поглед към кухнята. Сериозно ли? Мислех, че си падаш по червенокосите. Господи, щеше му се да не се бяха появявали. Нали ти казах, че нищо няма да се случи? На вратата се почука. Аз ще отворя. Но аз скочи. Това трябва да е Маргарита. Пратих и съобщение къде сме. Ще донесе канелени кифлички. Той на практика се втурна към вратата. Дейвид кимна след него. Искаш да се тревожиш за нещо. Тревожи се за това. Хенри махна пренебрежително с ръка. Как ли пък не? Маргарита е прекалено умна, за да се поддаде на момчешкия мучар. Дейвид обаче не беше толкова сигурен. Носил канелени кифлички. Маргарита пристъпи в стаята с вид, сякаш бе готова за всичко. Беше адски елегантна в дънки, ботуши над коляното и шикозен пуловер, който страшно отиваше на цвета на кожата й. Дейвид беше почти сигурен, че ако отидеше у дома и в три през нощта, тя пак щеше да е напълно гримирана и с съвършена прическа. Нося също така супа от тиква и продукти за тако. Съжалявам. Аз съм мексиканка. Храната е нашият начин да се справим с скръпта. Мислех, че храната е начинът ти да се справиш с стреса и стъкна Хенри. Беше го казвала неведнъж. Тя е начинът ни да се справяме с всичко, отвърна Маргарита с усмивка. Освен това нося доклада от профилиращия експерт на Мак Кейтагард. Онзи новия, сексапилния. Не, че Ева не е сексапилна, но новият е супер секси. На мен не ми се стори секси. Но я последва в кухнята. Заприлича ми на сухар. Наистина ли смяташ, че е секси? Останах почти сигурен, че е гей. Искам да кажа, знам, когато един мъж ме сваля. Сваляше мен, дете такова, отвърна Маргарита. Виждаш ли? Няма причини за тревога. Тя ще се събере с някой преливащ от тестостерон служител на Мак Кейтагард, който ще пребие Ноа до смърт, ако дори само я погледне, каза Хенри. Проблемът е разрешен. Уин се появи в стаята с широка усмивка. Седна до Хенри и отпусна глава на рамото му. В миг лицето на манхатънското чудовище придоби меко изражение. Добре ли си поприказвахте, милинка? Тя кимна. Да. Чувствам се по-добре, като знам, че ние ще се погрижим за това. Ужасно би било Айла да бъде въвлечена още по-дълбоко в тази ужасна история. Уин се обърна към Дейвид. Харесвам я. Мисля, че трябва да си я заплюеш, преди Ноа да го е направил. Дейвид въздъхна. Да. Проблемите му едва сега започваха. 5. Айла му подаде последната чиния. Изненадала себе, когато Дейвид настоя той да измие чиниите.
Обяснил бе, че са го учили да уважава труда на онзи, който го е нахранил, като измие чиниите. Беше го направил и предишната вечер. Имаше нещо страшно привлекателно в мъж, който нямаше нищо против да свърши част от къщната работа. Запита се как ли би изглеждал, докато от къщната работа. Запита се как ли би изглеждал, докато подрежда дрехите за пране. Може би дори щеше да си свали ризата, защото тя също трябваше да бъде изпрана. И тогава щеше да знае точно колко е мускулест. Да, сигурно беше адски секси, когато приготвяше дрехите за пране. Какво не беше наред с нея? Наистина ли превръщаше адвоката си в сексуален обект? Не нейния. Адвоката на Трей. Сега като се замислеше, те бяха по-скоро съотборници. А всички знаеха, че да се обвържеш емоционално също не е добра идея. Хенари научи ли всичко, което искаше? Айла отстъпи назад и си наля още една чаша кафе. Не че се нуждаеше от него. Всъщност, предишната нощ се беше наспала наистина добре. Всеки път, когато подсъзнанието й опиташе да се върне към станалото, тя се събуждаше за кратко и осъзнаваше, че той е там. Тази вечер щеше да й липсва. Така мисля. Хубаво е, че съхраняваш всички документи тук. Твърде често се налага да чакаме, за да получим информация от полицейските доклади или други членове на семейството. Хубаво е, че всичко е на едно място. Той работеше усърдно, за да почисти всяка чиния, преди да я постави в миялната машина. Хубаво е, че имаш пълномощно, защото в положението, в което се намира Трей, като нищо щяха да са нож, ни няколко явявали е в съда и съдбата на Трей пак щеше да се намира в ръцете на съдията. Когато осъзнахме, че разсъдъкът на Трей започва да се влошава, с Порша решихме да се погрижим за всичко, което бихме могли да предвидим, обясни Айла. Знам, че Трей още няма и 50 и че това обикновено не е времето, когато хората започват да мислят за пълномощни и завещания, но трябваше да предприемем необходимото. Ти ли състави завещанието му? Попита Дейвид, докато бършеше кухненския плод. Не лично. Намерих адвокат, който е специалист в тази област. Не беше трудно да се досети какъв ще бъде следващият му въпрос. Очевидно, ако той починеше пръв, Порша щеше да наследи всичко. А ако тя си отидеше първа? Тогава нещата ставаха малко по-сложни, ала Порша беше настояла за това. Всички пари и бизнес начинания отиват в попечителски фонд, управляван от изпълнител до смъртта на Трей, след което всичко ще бъде разделено между Миранда и Оскар. И кой е този изпълнител? Зададе въпроса така, сякаш вече знаеше отговора. Аз. И преди да си го казал, да, сега имам пълен контрол над парите. Всички финансови решения се вземат от мен. Притежавам правото, ако смятам, че те са готови, да сложа по 10 милиона в попечителски фонд за всяко от децата, ала честно казано, те и двамата просто ще ги изхарчат. Освен това трябва да се погрижа Трей да получава всичко, от което се нуждае. Тя го погледна изпитателно. Ще ти изпратя копия от завещанието. Благодаря. Той сгъна кърпата. Аз също ще споделям с теб всичко, което мога. Хенри остави доста доклади. Ако можеш да ги прегледаш и да ни кажеш дали информацията в тях отговаря на онова, което знаеш, ще ни бъде страшно полезно. Детективите ни вече идват насам. Но аз ще ги посрещне на летището. Не би ли трябвало да използваме нью-йоркски детективи? Имаме един в кантората и той също работи по случая, но тези типове са най-добрите. Под типове имам предвид една жена и един ирландец. Страшно ги бива да разрешават загадки, а ако се наложи, могат и да сритат нечий задник, отвърна Дейвид. Ще се срещна с тях тази вечер. Бих искала да присъствам, ако е възможно. Разбира се, каза, като и се усмихна, и Айла нямаше как да не си помисли колко е секси, когато се усмихва. Приятелите ти ми харесват. Трябваше да престане да мисли за него по този начин или щеше да се направи на пълна глупачка. Радвам се, че ти ги харесваш, защото аз сериозно започвам да преосмислям приятелството ни. Оказва се, че до един са любопитни клюкари. Не мога да си представя какво си си помислила, когато си отворила вратата и си ги видяла там. Айла поклати глава. Хубаво беше да имам гости. Боя се, че на стари години съм се превърнала в отшелница. Бях забравила колко е забавно да седнеш и да хапнеш с нови хора. Макар че, ако бях знаела, че ще имам гости, щях да си облека по-делови дрехи.
Беше приела манхатънското чудовище по долнище на пижама с десен на малки тапи от шампанско и потниче с надпис «Ура за съня». Изглеждаше адски секси в този туалет. Е, ние здравата потъваме в работата. Обикновено се храним заедно и спорим за някоя дребна подробност от правото или как да подходим към някой случай. То е нещо нормално в кантората ни. Не прекарвам достатъчно време с родителите си. Те живеят на Лонг-Айланд. Виждам ги само веднъж седмично. Виждаше се с родителите си всяка седмица. Още един плюс в негова полза. Родителите ми ми липсват. Загинаха при автомобилна катастрофа, когато бях в гимназията. Съжалявам. Имаш ли братя или сестри? Не. Сама съм. Ти също си само дете, нали? Само. Нищо чудно, че толкова приличаше на самотно. Да, боя се, че всичките ми братя са от некръвните. Те също могат да бъдат страхотни. Чувстваше, че би трябвало да каже нещо, да повдигне въпроса, който и двамата избягваха, откакто другите си бяха тръгнали. Заснощи. Прекъсна я звукът на входния звънец. Очите й срещнаха неговите за миг, преди той да погледне към вратата. Не би ли трябвало да ти се обадят, за да ти кажат, че някой се качва? Дейвид си избърса ръцете и тръгна към вратата. Заключват единствено нощем. От 7 сутринта до 10 вечерта е отворено. Докато вървеше след него, в гърдите й започна да се надига тревога. Никога до сега не бе изпитвала притеснения за безопасността си. Сградата винаги и се бе струвала съвършено сигурна. Сега трябваше да се тревожи не само за престъпността. За една нощ неприкосновеността на личния и живот внезапно бе станала невероятно важна. Мислиш ли, че са журналистите? Мисля, че няма да е зле да живееш на по-добре охранявано място, отвърна той, докато надникваше през шпионката. Раменете му, които се бяха вдигнали почти до ушите, се отпуснаха. Всичко е наред. Ще искаш да говориш с този човек. Свали резето и Айла се усмихна. Беше гост, когато би трябвало да очаква. Кари Кендрик беше внушителен мъж и това, че бе навършил 70 години, изобщо не го беше забавило. Стоеше на прага и, облечен в обичайния си дизайнерски костюм, който бе съчетал с широкопола кълбойска шапка и кълбойски ботуши. От години живееше в Нью-Йорк, ала петролният магнат от Оклахома все още личеше съвсем ясно във всеки негов ход. Не бе изгубил акцента си и отказваше да се впише във висшето общество на Манхатън. Все и повтаряше, че ако парите не могат да му спечелят място някъде, значи, не иска да е там. Той разпери широко ръце. Ела тук, миличка. Съжалявам за всичко, което е трябвало да преживееш. Забеляза, че Амбър стои до него и изглежда блестящо. Тя беше трофейна съпруга и неизменно беше съвършено излъскана. Айла потъна в мечешката му прегръдка. Пое си дълбоко дъх, защото иначе отново щеше да се разплаче. Господи, мислеше, че предишната нощ бе плакала толкова много, че не й бяха останали сълзи, но ето че беше на ръба. Здравей, Кари. Той почти бе станал нейн свекър. Грижил се бе за нея, след като Остин почина. Имаше ужасна репутация. Пресата го ненавиждаше и Айла си признаваше, че една от причините да напусне фронт офиса на Guardians бе, че предпочиташе да не работи с него. Можеше да бъде труден шеф, ала тя никога нямаше да забрави как се беше грижил за нея дори когато самият той скърбеше. Извън работата той беше истинско съкровище. Съжалявам за Порша, промълви. Не можах да повярвам, когато чух. Разтърси ме до основи. Знаеш, че всички я обичахме. Беше светица, обади се Амбър с поклащане на главата и тъжна въздишка. Изглеждаше блестяща и красива, ала това и беше работата като трофейна съпруга и страшно я биваше в нея. Беше започнала да се явява по конкурси за красота още като малко момиченце и понякога на Айла и се струваше, че все още живее така, сякаше на конкурс за красота. Беше стигнала до мис Тенеси, но все още махаше като кралица на красотата. Не бих казала светица, но определено беше мила и очарователна жена. Жена, която би я укорила за лошите и мисли за Амбър. Именно Порша я беше убедила да приеме втората съпруга на Кари. Изтъкнала бе, че той отново бе започнал да се усмихва, когато Амбър бе дошла в живота му. Проблемът бе, че Айла не бе забравила първата госпожа Кендрик. Майката на Остин. Господи, Остин би умрял от смях при мисълта баща му да се ожени за жена малко по-голяма, отколкото би бил той, ако беше жив.
Интересно как напоследък мисълта за него и носеше удоволствие, не болка. Като любим спомен, а не загубата на живота й. Кария пусна и тя се отдръпна, за да му направи път да влезе. Едва тогава той си даде сметка, че не е сама, спря поглед върху Дейвид и протегна ръка. Кормак, радвам се да те заваря тук, и то в неделя. Харесвам хората, които вземат работата си на сериозно. Дейвид пое ръката му. Аз ти благодаря, че ме препоръча. Уверявам те, че кантората ми е готова да поеме случая. Кари се засмя, докато двамата се ръкуваха. Е, предпочитам някой, който разбира и двете страни на това игрище, ако разбираш какво искам да кажа. Освен това партньорът ти малко ме плаши, а не е лесно да бъда сплашен. Другият ти партньор пък е кутре, на което топките му още не са се спуснали. Айлахна, Амбър, също. Дейвид се разсмя. О, уверявам те, че топките му са напълно съзрели. Виж, мозъкът му, когато става дума за нещо друго, освен за работа. Не бих казал. Но а използва оборудването си върху всичко, което му го позволи. Не бих се очудил, ако налети на някой противопожарен кран, ако го закъса. Само че е по-умен, отколкото изглежда. Той ще бъде вторият адвокат по този случай. Смятам, ще откриеш, че е отличен адвокат. Кари кимна. Стига ти да държиш нещата под контрол. Невъзможно е онзи Трей Адамс, когато познавам, да е наранил някоя жена, още по-малко пък собствената си съпруга. Амбър поклати глава. Незнайно как, косата е изобщо не помръдна. Никога. Те се обичаха. Подкрепяха се. Порта ме научи на много неща за това какво означава да бъдеш съпруга и женската глава на семейството. Матриарх, подсказа Айла, а после потръпна. Не биваше да поправя други жени. Не и когато не беше важно. Амбър потръпна деликатно. Не. Това е стара дума, а аз очевидно съм млада жена. Предпочитам да мисля за себе си като за домашен изпълнителен директор. Макар че имам много силен майчински инстинкт. Взех мажоретките на Guardians под крилото си. Горките пиленца. Повечето от тях нямат време за мъже. Сякаш това бе най-лошото, което можеше да се случи на една жена. Добре ли познавахте Порша? Попита Дейвид, обръщайки се към Амбър. Тя беше най-добрата. Такава невероятна жена. Работехме заедно над няколко важни проекта. Порша бе една от малкото жени в града, които не се държаха гадно с мен. Подозирам, че защото някога е била модел, така че не се плашеше от мен. Телефонът ти избръмча и тя погледна към Кари. Миличък, трябва да си вземеш лекарствата. Време е. Бръкна в огромната си дизайнерска чанта и измъкна кутия за лекарства. Отвори внимателно отделението за неделя и извади две малки бели таблетки, след което отново зарови в чантата си за бутилка вода. Кари измърмори леко, но си изпи лекарствата. Извинявайте за това. Тя твърде много слуша лекарите. И ето защо Айла търпеше Амбър. Може и да беше празноклава бивша кралица на красотата, която не би трябвало да се омъжва за мъж, който бе три пъти по-стар от нея, но се стараеше. Грижеше се добре за Кари и през последните няколко години бе направила кариера от това да защитава семейния бизнес и име. Толкова много таблетки. Кари поклати глава. Не дайте да остарявате, вие двамата. И, Дейвид, ако питаш дали Амбър знае нещо, уверявам те, че не знае. Щеше да ми каже, ако Трей и Порша имаха проблеми. Амбър кимна. Да, щях. Знам колко са важни те за съпруга ми. Кари се грижи за играчите си дълго след като се оттеглят от спорта. Те са нашето семейство и ние ги обичаме. Работех върху разни проекти заедно с Порша. Членувахме в няколко благотворителни борда заедно. Сълзи замъглиха очите на Амбър. Видяхме се миналата седмица. Обядвах в пентхауса им. Тя ми беше ментор. Кари сложи ръка върху рамото на съпругата си и я потупа нежно. Все още е в шок. Амбър подсмъркна и като че ли се овладя. Порша ми помагаше да организирам благотворителен обяд за обществото за защита на животните. Аз и помагах с част от материалите за партито, което щеше да даде за 50-ия рожден ден на Трей. Порша искаше да направи кратък филм за кариерата на Трей. Аз и отворих хранилището на Guardians, обясни Кари. Пазим лентите с мачовете и всички материали, които имаме. Айла прекрасно познаваше хранилището.
То бе нещо като библиотека и съдържаше филмов материал, покриващ 30 години и съдържащ всичко, тренировъчни лагери, финали за Супербол, в които бяха участвали, реклами, в които играчите се бяха снимали. Хранилището беше огромна и не особено добре организирана библиотека. Порша бе искала да наеме истински библиотекар, но Кари го беше оставил на рекламния отдел. Не направихте ли реалити шоу преди няколко години? Попита Дейвид. Айла се бе опитвала да се скрие от камерите винаги когато можеше, докато всички останали в офиса се мъчеха да се докопат до своите 15 минути слава. Да. В продължение на 3 години снимачен екип записваше всичко, от работата в предния офис, през тренировъчния лагер и чак до финала за Супербол през последната ни година. Получи много висок рейтинг, но Кари го отмени след третия сезон. Беше прекалено, каза Кари. И не ме гледай така. Ти ненавиждаше тази идея. Едва не повръщаше всеки път, когато трябваше да застанеш пред камерата. Защото не беше такова момиче. Родена съм да бъда зад кулисите. Амбър избърса сълзите си и се усмихна. Не е вярно. Ако по онова време бях там, щях да те преобразя и ти щеше да станеш голяма звезда. Само си помисли. До сега можеше да имаш свое собствено шоу. Истинските адвокати на Манхатън. Айла потрепери само при мисълта за това. Амбър си падаше по дълбоките декултета и лъскавите материи. Освен това бе сигурна, че хората бързо биха се отекчили от подобно шоу, защото никога не се случваше нищо вълнуващо. Е, през по-голямата част от времето. Мисля, че съм по-щастлива с настоящата си работа. И като стана дума, получи ли договорите, които ти изпратих? Все още се грижеше за личния бизнес на Кари. Той винаги имаше нещичко зад кулисите. Въпреки, че вече не се занимаваше с заплетените правни казуси, които съпътстваха един професионален отбор, Айла се радваше, че все още може да помогне с нещо малко. Получих ги и вече ги изпратих да бъдат картотекирани. Кари намигна. Благодаря ти, че забеляза онази грешка. Щеше да ми струва доста скъпо. А сега ми кажи какво става с Трей. Как мога да помогна? Айла му разказа накратко как стоят нещата и Дейвид обясни, че са подали молба за спешна психиатрична оценка. Докато приятелите му бяха в апартамента, се бе обади лекарят, за да съобщи, че по време на визитацията Трей все още не бил дошъл на себе си достатъчно, за да отговаря на въпроси. Надяваха се да получат някакви новини днес, но по всяка вероятност едва в понеделник щяха да научат нещо. След известно време Дейвид се дръпна назад. Едно се отида за малко до вкъщи, Айла. Ще се върна след час-два и ще продължим. Ще се обадя и ще видя дали може да отидем в болницата този следобед. Защо не си уговориш среща с Миранда и Оскар, за да поговорите? Тя кимна, странно спокойна при мисълта, че ще прекарат още един ден заедно. Ще го направя. И още веднъж, благодаря ти. Господин Кормак. Амбър пристъпи напред. Трябва да знам кога ще мога да вляза в пентхауса. Ходих до там и полицаите категорично отказаха да ме пуснат. Едната вежда на Дейвид подскочи. И защо вие да го правите? Защото аз отговарям за медийната част от погребението на Порша. Извинявам се, за службата в нейна памет. Тя се изчерви и продължи. Говорих с Миранда и предложих да го направя, но ще се нуждая от достъп до семейните снимки и личните им видеозаписи. Айла въздъхна в себе си. Съвсем ясно можеше да си представи как се беше развил този разговор. Миранда беше в траур, а Амбър се натрапваше с желанието си да помогне. Пентхаусът е сцена на престъпление. Не знаем кога от полицията ще пуснат семейството да влезе, още по-малко пък някой, който не живее там. Очите на Амбър се разшириха. Но погребението ще бъде скоро. Трябва ми време, за да направя филма. Вече се свързах с няколко кънтри певци, за да напишат песен в нейна памет. Искам да бъде новата Candle in the Wild, само че много по-затрогваща. Един холивудски директор ще ми помогне да сглобя всичко, но се нуждая от материали. Дейвид грабна куфърчето и сакото си, онова, което я беше топлило през по-голямата част от предишния ден. Добрата новина е, че те бяха публични фигури. Би трябвало да сте в състояние да намерите предостатъчно материал, защото не мисля, че скоро ще пуснат там когото и да било, който не работи по случая. Сбогува се и си тръгна и Айла се загледа във вратата за миг. Не мога да използвам старите неща, които всички вече са виждали.
Не мога, нацупи се Амбър. Е, трябва да направя някои обаждания. Трябва да се добера до тези материали. Не мога да разочаровам Порта с посредствен филм в нейна памет. Ей, сега се връщам. Извади покрития си с скъпоценни камъни телефон и се залови да набира. Джей, искам да събереш целия екип. Тя се отправи към кухнята, оставяйки Айла и Кариса ми. Има екип. Попита Айла, заповядвайки си да се обърне. Кариса взираше в една снимка на малката масичка. Бяха тя и Остин на завършването му на гимназията. Айла носеше жълта лятна рокля, а той изглеждаше млад и здрав в тогата и академичната си шапка. Работи с един пресагент. Казва, че иска да преобрази имиджа си. Не виждам какво не е наред с имиджи, но тя иска хората да я харесват, а мен не ме е грижа. Както и да е, този пресагент я учи как по-добре да се вписва във висшето общество. Нямаш представа колко ми струва това. Знам, че тя може да бъде доста нахална, но държи на това семейство. Фактът, че все още го наричаше това семейство, а не моето семейство, означаваше безкрайно много за Айла. Сърцето й се сви, защото днес семейството им бе станало по-малко. Ти добре ли си? Кари взе снимката и я притисна до гърдите си. Не, не съм. Искам да се върна тук. Искам да бъда в тази снимка, преди да съм осъзнал колко е крехко всичко. Искам да се върна към времето, когато вярвах, че мога да се справя с всичко с силата на волята и пари. Бях несломим, когато направих тази снимка. Сега съм старец, който копнее за миналото. Айла се приближи до него. Този мъж и бе като баща. Дори след като синът му умря, той се бе грижил за нея, когато сам бе в траур. Аз все още смятам, че си несломим. Тя обви ръка около него и той се облегна на нея. Не, не, не съм. Правил съм грешки, вършил съм неща само за да подхраня егото си. Ще бъдеш шокирана, ако знаеш някои от нещата, които съм правил. Ала греховете ми са само мои. Господи, колко много изисквах от него. Толкова бях строг с Остин. Той те обичаше. Винаги се бе възхищавала на това колко добре работеха заедно син и баща, а после бяха преживели смъртта на майката на Остин. Тя бе починала от инфаркт, когато Остин беше в гимназията, и в резултат тинейджерските му години бяха по-сериозни, отколкото на мнозина. Ето какво ги бе свързало. Бяха се срещнали по време на една терапевтична сесия за преодоляване на скръпта. Училищата им се бяха обединили в това начинание, за да образуват група. Две събирания и един дълъг разговор в близкото кафене по-късно и ето че Айла беше тинейджърски влюбена. Често пъти се беше чудила дали тази любов би оцеляла в суровия свят на възрастните. «Исках да бъде най-добрият», каза Кари. «Знам какво е да си беден. Докато не намерихме петрол в земите ни, нямахме и пукната пара. Това е труден живот. Исках той никога да не познае това чувство». И успя. Дори накрая, той се усмихваше и беше щастлив от живота, който е имал. Ти му даде този живот. А ти му даде любов. Той можа да познае това. Кари върна снимката на мястото й. Не мога обаче да не се зачудя. Айла го лови за ръка и го отведе до дивана. Въпреки напереното му държание, вече не беше млад. Щеше да му е по-удобно седнал. Да се зачудиш за какво? Кари се отпусна на дивана, протягайки крака. Дали бих му причинил същото, което причиних на Трей? Айла изопна рамене и се наведе към него. Бяха разговаряли, откакто на Трей му беше поставена диагноза, но досега не бе чувала вината в гласа му. Не ти си причината Трей да се разболее от хте. Нима. Кари се взираше право напред, сякаш виждаше нещо друго, някакво друго място. Нима не го направихме всички ние. Собствениците, искам да кажа. В продължение на години пренебрегвахме научните изследвания, защото не искахме да го повярваме. Играчите ставаха по-едри, ударите, по-силни, а нас ни беше грижа единствено за рейтинга и парите. Колко ли сътресения бе получил Остин още преди да завърши гимназия? Не, че имаше значение. Аз си спомням само едно. А колко ли сме пропуснали? Мисля, че дори ако ракът не беше дошъл, пак щях да го изгубя. Щеше да ми го отнеме играта така, както ни отне Трей. Не мога да повярвам, че това се случи. Знам какво казах на Дейвид и ще го повторя на всеки, който попита. Ще бъда до Трей през всичко, но господи, Айла, как може да се случи това? По гърба и полази ледена тръпка. Трей не е убил Порша. Не е искал да я убие. Разбирам го, но през половината от времето той не знае какво прави.
Понякога си мисли, че отново е на футболното игрище. Преди две седмици едва не ме уби, защото си въобрази, че топката е у мен и съм на път да отбележа точка. Коляното ми все още е обездвижено заради хватката, с която ме събори. Кари се обърна към нея. Обичам този мъж, сякаш ми е син, а ти знаеш какво означава това. Остин бе единственото му дете, скъпоценният му син. Знам, само че видях Трей онази нощ. Държеше я в прегръдките си, след като беше умряла. Беше съкрушен. Никога няма да забравя звуците, които издаваше. Запитай се дали е било плачът на мъж, който е изгубил. Или на мъжа, направил най-голямата грешка в живота си. Знам, че искаш да виждаш всичко от хубавата му страна, и това е една от причините да те обожавам, мило момиче, ала у всеки го има мрак. У нас се крие нещо примитивно и грозно и как се справяме с тази зла част от душата ни. Е, това е мерилото на един човек. Трей не може да го потисне. Болестта му отне този контрол. Сигурен съм, че се разкайва за стореното. Ако изобщо си го спомня. Айла отказваше да го повярва. Но защо? Умът ми не го побира. И защо му е било да съсипе стаята й? Може да си е мислил какво ли не. Не е с всичкия си. Кари се намръщи. А има неща, които не знаеш. Неща, които никой не би ти казал. Като например... Кари помълча за миг и Айла зачака, ръцете й лежаха свити в юмруци в скута й. Най-сетне той се приведе напред и понижи глас. Като например, това, че Порша се срещаше с мъж. Редовно. Кой? Кари свира мене. Не знам. Така се говори. Преди няколко месеца имах среща с приятел, който беше отседнал в хотел Алгонкуин, и докато се качвах с асансьора, я видях да слиза. Страшно се смути да ме види там. Какво каза? Почти нищо. Смотолеви нещо за това, че дошла да се срещне с приятел, но според мен лъжеше. Изглеждаше почти оплашена да ме види. Не разбирах какво става. Бяхме приятели, а тя почти избяга. Гледах я, докато вратите се затваряха, и когато се обърна назад, по гузите й се стичаха сълзи. Според мен се е бояла, че ще кажа на някого, но аз никога не бих го сторил. Не казах дори на теб. Попитах обаче служителя на рецепцията дали я е виждал преди. Той ми каза, че от няколко седмици насам идвала всеки четвъртък, но не можах да науча името на онзи, с когото се е срещала. Тъй като стаята не била на нейното име, а тя никога не спирала, за да попита за номера, единственото, което знаеха, бе, че се качвала на седмия етаж. Порша. Невъзможно бе да изневерявала на Трей. Не беше способна на това. Трябва да е била там по някаква друга причина. Защо тогава имаше толкова гузен вид? Защо не спря да си поприказваме? Едва ли не избяга оттам, изтъкна Кари с съчувствие в гласа. И честно казано, можеш ли да я виниш? Последните няколко години бяха същински ад за нея. След като Оскар на практика избяга от къщи, тя остана сама в онова огромно жилище с Трей и никой не знае точно колко са се влошили нещата. Оскар не е избягал от къщи. Той е голям човек. Нуждаеше се от лично пространство. Освен това двамата с Трей често се сдъркваха и след като състоянието на Трей започна да се влошава, караниците им също станаха по-лоши. Защото Трей вече не беше в състояние да се контролира. Защото имаше проблеми с агресивните си импулси. Оскар би трябвало да си остане в къщи и да се грижи за майка си, отвърна Кари разпалено. Знаел е какво зависи от това и не беше достатъчно мъж, за да се справи. Имаше и други причини и ти го знаеш. Двамата с Трей имаха проблеми и преди. Тинейджерски изпълнения. Порша го насърчи да си намери свое жилище. Сама му го нае. Той постъпи като страхливец и сега майка му е мъртва и се чуди дали знае, че е можел да промени това. Айла не можеше да повярва на ушите си. Не може да виниш Оскар. Миранда също напусна дома им. Миранда отиде в колеж, възрази Кари. Това е съвсем различно. Миранда си тръгна, за да накара родителите си да се гордеят с нея и да осигури бъдещето си. Какво, по дяволите, правеше Оскар, освен да харчи парите на родителите си? Оскар беше художник. Беше на 22 и макар че все още не беше продал нищо, определено притежаваше артистичен темперамент. Можеше да бъде, меко казано, непредсказуем, ала не беше отговорен за смъртта на майка си. Кари имаше много старомодно мислене, когато ставаше дума за семейството. То трябваше да остане заедно, каквото и да става.
И дори когато синът и бащата се караха непрекъснато, според него синът трябваше да отстъпва. В света на Кари, Оскар би трябвало да се подчинява на Трей и да бъде послушен, пък ако ще и нещастен, син. Слава Богу, че Остин беше обичал футбола, иначе щеше да прекара детството си също толкова нещастен, колкото и Оскар, отказвайки да се подчини. Въпреки това Айла чувстваше, че трябва да го защити, дори ако на самата нея и беше трудно да се разбира с него. Порша би искала някой да защити сина й. Знам, че обича родителите си. Ти също ги обичаше. По дяволите, Айла, не съм дошъл, за да се карам с теб. Дойдох да видя дали мога да ти помогна с нещо. Исках да те попитам дали би искала да дойдеш в Кънектикът за няколко дни. Може би до тогава пресата ще се е поуспокоила малко. Аз съм ключов свидетел. Не спомена, че помощник областният прокурор искаше да направи участието и в случая още по-сериозно. Не мисля, че би трябвало да напускам града точно сега, но ти благодаря за предложението. Той се смръщи леко. Сигурна ли си? Защото ненавиждам мисълта да си стоиш тук сама. В случай, че наистина си сама. Айла се изчерви от смущение и си напомни, че е голяма жена и не е нужно да дава обяснения, ала той и беше като баща. Дейвид прекара нощта тук, защото се притесняваше за мен. Нищо не се случи. Нищо, освен топлина и добрина, и интимността на главата й, лежаща върху гърдите му, докато равномерните удари на сърцето му отекваха в ухото й. Нищо, освен ръката му, милваща косата й, и начина, по който я беше прегръщал дори докато спеше. Харесваше и това, че го беше хванала да я гледа на няколко пъти по време на закуската, както и това, че приятелите му шушукаха и се усмихваха. Тази сутрин се беше почувствала така, сякаш бе член от екип за пръв път от дълго време насам. Не просто услужлив аутсайдер. Боях се от това, каза Кари. Дрехите му бяха прекалено смачкани за мъж от неговата класа, освен ако не е спал извън дома си. Бяха смачкани, защото спа с тях. Както казах, притесняваше се, че няма да мога да заспя, ако съм сама. Той е добър човек. И страшно добър адвокат, което понякога трябва да вземе превес над това какъв човек е, тихо каза Кари. Не ме разбирай погрешно. Изпратих те при него, защото вярвам, че може да помогне на Трей, ала не искам да се забъркваш с него. Миличка, ако си готова отново да започнеш да се срещаш с мъже, нека ти намеря някого. Познавам някой от най-милите, най-добрите мъже в бизнеса. Дейвид е мил. Дейвид е акула. Може и да е много мила акула, но никога не бива да забравяш, че в сърцето си е хищник. Би сторил всичко, за да спечели, и ако това означава да те манипулира, ще го направи. Ако смята, че ще му бъде по-лесно да се оправи с теб, като те ухажва, ще го направи. Както казах, не случайно исках да се заеме с това, но не бих искал дъщеря ми да излиза с него. И определено не бих искал дъщеря ми да застане между него и работата. За този мъж работата е най-важното. Това не беше онзи Дейвид, с когото тя се беше запознала. Онзи Дейвид, с когото се беше запознала, беше поразително състрадателен и мил. Беше толкова нежен, докато я държеше в прегръдките си предишната нощ, а химията между тях беше невероятна. Това не беше нещо, за което един мъж можеше да се преструва. Беше живяла достатъчно дълго, за да знае, че подобна химия не се среща често, и би било глупаво да се откаже, без поне да се опита да разбере какво би могло да означава това. Ще внимавам. Нямаше да седи тук и да спори с него. Не можеше да спечели. Кари просто се грижеше за нея и според Айла едва ли смяташе, че някой е достатъчно добър за нея. Не, няма, отвърна той с продължителна, разочарована въздишка, ала ръката му стисна нейната в израз на родителска привързаност. Нека ти разкажа една история за него. Знаеш, че е бил женен, нали? Не го спомена. Не, че се очудваше. Дейвид беше минал 30-те. Айла познаваше доста хора на тази възраст, които вече бяха разведени и отново си търсеха някого. Не бяха прекарали кой знае колко време в обсъждане на лични неща. Всъщност той беше прекарал доста време, слушайки нея, но не беше говорил за себе си. Оженил се седмица след драфта 5. Той излезе късно, някъде по средата на седмия кръг. Имаше много съгледвачи, които решиха, че изглежда крехък, но през последния сезон в Харвард се представи добре. Показателите му бяха достатъчно добри, ала историята на контузиите му ме накара да се поколебая.
Само че Сиатъл имаха проблеми с треньорите, а Дейвид беше известен като лидер. Сериозно си мисля, че го взеха заради ума му. Така или иначе, сключи прилична сделка. Беше резерва, но през втората половина от четвъртия си сезон стана титуляр и беше неудържим. Определено беше една от причините да стигнат толкова далече в плейофите. Говореше се да го направят титуляр за постоянно и да му вдигнат заплатата. Айла можеше да се досети какво следва. Контузил се е. Два мача след началото на петия му сезон си скъса предната кръстна връзка на коляното и беше вън от играта до края на годината. Физиотерапията помогна и той се върна в отлична форма. А после отново си контузи коляното и беше дотам. Още половин година беше част от отбора, а после прекратиха договора му. Айла не беше сигурна на къде би е с това. Нищо от чутото не ме кара да мисля, че не бива да излизам с него. Не избирам мъжете, с които се срещам, според състоянието на коленете им. Кария измери с онзи поглед, който, сигурна бе имал ефект върху Остин като малък. Все пак го мекоти с усмивка. Много знайка. Не съм стигнал до основното. След като осъзна, че с кариерата му на професионален футболист е свършено, Дейвид реши да следва право. За разлика от мнозина професионални спортисти, беше взел бакалавърска степен. История. В крайна сметка отново отиде в Северозапада и мисля, че Хенри бе този, който го убеди да се върне в Харвардския университет и да следва право. Бяха се сприятелили, докато са следвали там. Приеха го в юридическия факултет без проблем. И тогава бракът му започна да се разпада. Това са доста промени. На никого не би му било лесно. Пък и се бяха оженили млади. Жена му се разболя от рак. На гърдата. Господи, дори от думата й призляваше мъничко. Това е ужасно. Тя се бори около 18 месеца, продължи Кари. Доколкото знам, той е бил до леглото и само веднъж. Според родителите й била принудена да го умолява да не се разведе с нея. О, те го мразят, Айла. Твърдят, че е ужасно студен. Медицинската застраховка била на негово име и се опитал да я остави да се оправя сама. Успели да го убедят да не се разведе с нея, че за него би било по-добре финансово да остане женен, но той се изнесъл от апартамента им. В деня, в който умряла, той бил в съда. Не си направил труда да отиде на погребението й. Айла усети, че я побиват тръпки. Трудно и бе да повярва, че нежният мъж, който я беше прегръщал цяла нощ, бе някой, неспособен да отдели време, за да отиде на погребението на съпругата си. Не можеше обаче да не се зачуди откъде Кари знае всичко това. Говорил си с родителите на съпругата му. Имам досие за него, както и за бизнес партньорите му. Имам досиета и за партньорите в две други кантори. Малко повечко предпазливост никога не е излишна и искам да знам кого бих се чувствал спокоен да повикам, в случай че се нуждая от адвокат по наказателно право. Не че очаквам да бъда обвинен в нещо, но имам врагове и те са способни да опитат всичко. Той се дръпна, облягайки се назад. Искам просто да си помислиш. Ще ти изпратя досието му още този следобед. Прочети го и си помисли, преди да направиш нещо, което би могло да доведе до още сърдечна болка. Сега, ако ме питаш за мнението ми, което ти няма да направиш, а би трябвало, защото аз съм стар и мъдър, онзи Ноа е много по-добра идея. Айла потрепери. Ноа определено беше просто приятел. Твърде голям женкаре. Не мисля, че бих искала да се присъединя към завоеванията му в Манхатън. А дори не ми се мисли с колко жени е спал в Тексас. Кари се усмихваше широко, по начин, който издаваше, че не беше говорил сериозно. Е, това лесно можем да оправим. Открил съм, че като завреш пушка в топките на един мъж, той ще преосмисли как точно иска да ги използва. А можеш ли да си представиш да имаш контактите, които брат му има? Миличка, това ще бъде истинска кралска сватба. Айла простена. Той винаги мислеше за бизнес. Пас. Кари се засмя и се изправи на крака почти без проблем. Е, трябваше поне да опитам. Но сериозно, харесва ми идеята отново да започнеш да излизаш с мъже. Време е, миличка. Остин не би искал да бъдеш сама до края на живота си. Би искал да си намериш някой добър мъж, да се омъжиш и да си родиш деца. Страшно би ми харесало да те видя как си раждаш няколко бебета, преди да умра. Ти си единственото, което ми остана от него. Ала ти беше наистина добра част от момчето ми. Ето ги сълзите отново. Тези дни бяха толкова близо до повърхността.
Айла прегърна мъжа, който щеше да бъде нейн свекър, дълбоко благодарна, че е част от живота й. Беше бомбастичен, често прекаляваше и винаги се бе отнасил към нея с доброта и лоялност. Помисли си за онова, което ти казах, прошепна той. Да си помисли за онова, което и беше казал за Дейвид. Ще го направя. Съмняваше се, че ще бъде в състояние да мисли за нещо друго. Е, Джей твърди, че освен ако не се добера до онези видеозаписи, целият свят ще реши, че съм ужасна приятелка. Не мога да използвам материали, които вече са били излъчвани Бог знае колко пъти. Трябва да покажа личната й страна. В очите на Амбър имаше сълзи, високите и токчета чаткаха по пода, докато тя се връщаше в стаята. Какво да правя? Не мога да бъда ужасна приятелка. Кари се обърна и разпери ръце. Е, миличка, все ще измислим нещо. Амбър се пъхна в прегръдките на съпруга си. Айла се надяваше, че това бе просто скръптай, проявяваща се по различен начин. Надяваше се, че не се притеснява наистина за своята репутация в момент като този. Не изрече на глас онова, което си мислеше. Порша не би искала обществото да види личната й страна. Тя бе запазена за съпруга и децата й. Все още подсмърчайки, Амбър погледна към нея. Моля те, съобщи ми, когато мога да вляза в пентхауса. Нуждая се от онези лични снимки и видеоматериали. Миранда каза, че мога да ги получа. Просто искам да се получи съвършено. Порша беше толкова мила. Трябва да бъде съвършено. И тогава Амбър рухна и заплака, заровила глава в рамото на Кари. Айла сложи ръка на гърба й. Те всички бяха прекалено емоционални. И ето защо щеше да направи онова, за което Кари я беше помолил. Щеше да внимава с Дейвид Кормак. 6. Раздразнение се надигна в гърдите на Дейвид, докато гледаше брега. Натъпка телефона в джоба си. Нищо. Попита Айла. Двамата чакаха в красивата дневна в дома на сестрата на Порша Адамс в Хемптънс. Имотът беше един от най-големите и се намираше на самия плаж. Докато гледаше през прозореца, Дейвид си мислеше колко повече предпочита малката къщурка на Хенри Уин на Мартас Виньярд. Тя не притежаваше и капка от разкоша на това място, но там се чувстваше у дома. Това място бе красив музей, посветен на висшата мода и на две сестри. В дневната имаше голям портрет на Порша Адамс и сестра и Кресида Бардели. Картината беше висока над метър и почти толкова широка. На нея бяха изобразени двете сестри като млади, с бяло-розови рокли и венци в косите. Имаха малко сюрреалистичен вид. Навсякъде имаше снимки на една от двете сестри заедно с известни личности. Кресида очевидно беше рубине на славата. И на изящните мебели. В стаята нямаше нито един стол, който да изглежда така, сякаш е в състояние да понесе теглото на Дейвид. Нищо. Казаха, че е абсолютно невъзможно лекарът ни да го прегледа по-рано от утре сутринта. На два пъти се наложило да му дават успокоителни. Заключене е под наблюдение, защото се опасяват да не се опита да се самоубие. Обърна се и при вида на пребледнялото и лице му се прииска да не беше споменавал последното. Ала тя заслужаваше да знае. Нещо се беше променило между мига, в който беше излязъл от апартамента й, за да вземе колата си, и онзи, в който беше дошъл, за да отидат в Хемптънс. Когато си беше тръгнал, в очите й като че ли се четеше съжаление, че той си отива. Този мек поглед бе сменен, също като долнището на пижама и тениската, с леко студен професионализъм. Сега тя носеше костюм с панталон и убийствени обувки и не го бе погледнала нито веднъж по време на дългото пътуване до Хемптънс. Бяха говорили, но тя старателно бе насочвала разговора към случая. Трябваше да престане да се чуди какво се бе объркало с Айла и да започне да мисли за случая. Не се опитваше да започне връзка с нея. Освен дето беше мислил за това през цялото време, докато не бяха заедно. Айла стисна челюсти, но не понечи да стане от дивана. Ще го видя утре. Не могат да ме държат настрани до безкрай. Ще се опитам да уредя да го видим. Тя кимна и отново се загледа към океана. Дейвид беше на път да направи нещо глупаво като например, да я попита какво се бе объркало, когато бе спасен от бурната артистична приливна вълна, която беше Оскар Адамс. Младият мъж на хълта в стаята, облечен в широки дънки, тениска с някакъв анархичен надпис и коса, която изглеждаше така, сякаш тък му ставаше от леглото, ала която вероятно му беше отнело цял час да оформи пред огледалото.
Дейвид нямаше представа защо днешните млади мъже носеха косата си в причудливо творение над челото, което им пречеше да виждат, но беше забелязал тази тенденция у мнозина. Какво правиш тук, Айла? Мислех, че ще проявиш достатъчно здрав разум, за да стоиш настрани в момент като този. Оскар беше привлекателен младеж или поне можеше да бъде, ако човек не обръщаше внимание на киселото му изражение. Да не беше смукал лимони? Това бе единственото обяснение за начупената му устна и сърдития поглед. Обадих се на Лелити. Айла се изправи. Обадих се на Кресида и казах, че ще дойда. При което тя незабавно взе успокоително и се отряза отвърна Оскар. Така реагира на всичко. Да разбирам, че ви е пуснала онази кучка икономката. Уволнена е. Оскар, мислех, че се разбрахме аз да се оправя с това. Миранда стоеше в долния край на стълбището. Имаше изтощен вид, очите й изглеждаха така, сякаш не беше спала, но беше облечена подходящо за случая. Носеше черни дънки и тъмен пуловер, обувки с равни червени подметки, а косата й бе вдигната на опашка. Айла, извинявай. Не му обръщай внимание. Имаш ли новини за татко? Онова, което иска да те попита, е дали са завлекли любящия ни баща в затвора и ако не, защо? Всяка дума, излизаща от устата на Оскар, беше пропита с гняв. Миранда хвърли поглед към брат си, присвила очи. Не, нямам това предвид. Искаш ли да си тръгна? Защото, ако не престанеш да говориш за татко по този начин, ще го направя. Ще си отида и ще те оставя сам с Кресида и вие двамата може да измислите как да се оправите с всичко. За миг Дейвид си помисли, че хлапето ще каже на Миранда да върви по дяволите, но вместо това раменете му увиснаха и той се тръщна на дивана, подсмърквайки сърдито. Кой е костюмарият? Айла въздъхна и седна срещу него. Това е Дейвид Кормак. Той пое защитата на баща ти. Много ясно. Лицето на Оскар почервеня. Сигурен съм, че е най-добрият, който може да се купи с пари. Той е най-добрият, увери го Айла. Не бих избрала нищо, освен най-доброто. Въпреки, че той уби майка ми. Оскар. Миранда прекоси стаята и се изправи над брат си с яростно изражение. Казах ти, че не го е направил. Не може да говориш такива неща. Не може. Дейвид обаче беше заинтригуван. Това бе първото истинско пропукване в семейството. Защо казваш това, Оскар? Младият мъж се обърна към него, оглеждайки го преценяващо, преди да проговори. Е, господин адвокат, казвам го, защото баща ми беше горе с барут, готово да изригне всеки миг, и изглежда, че това най-сетне е станало. Кой друг би наранил майка ми? Тя бе един от най-обичаните хора в града. Тя. Миранда седна до него и сложи ръка на рамото му. Тя беше невероятна жена, която направи невероятни неща. Всички я обичаха. Под целия този гняв се криеше млад мъж, който беше изгубил майка си. Ето как трябваше да се отнася към Оскар. От хлапето се излъчваше достатъчно враждебност и не бе нужно Дейвид да добави още. Трябваше да слуша, защото беше очевидно, че Оскар няма мяра на устата. Майка ти е направила много добрини. Оскар кимна, поемайки си дълбоко дъх. Грижа я беше за другите. Не беше като много от богатите задници. Мама вярваше, че има отговорност към хората край нас, защото ние имахме повече, отколкото те. Развиваше активна дейност в общността. Имаше ли много приятели? Оскар се засмя и вече не звучеше толкова враждебно. Да, купища. Беше от онези хора, с които всички искат да са близки. Приемаше всички. Имаше нещо в начина, по който изрече думата приемаше, което накара Дейвид да се съсредоточи върху нея. Но не всички от семейството го правеха. Не всички те приемаха, нали? Оскар отново се нацупи. Не, татко. Баща ми беше нетолерантен задник. Е нетолерантен задник. Миранда въздъхна. Не е вярно. Забравяш всичко отпреди и се съсредоточаваш единствено върху лошото. Оскар се обърна към сестра си. Кога за последен път татко те е нарекал педал? Айла ахна. Какво е направил? Оскар отново се изсмя, ала този път в звука нямаше и помен от веселие. Не знаеш всичко, а, Айла? Ама че забавно. Мислех, че знаеш. Не си подозирала, че скъпото татенце тайно беше хомофоб. Той ти организира парти по случай разкриването. Айла поклати глава и погледна Дейвид така, сякаш отчаяно се нуждаеше да му обясни.
Когато Оскар беше на 16, Порша и Трей му организираха парти по случай разкриването. Трей говореше за това как синът му е гей и колко много той го подкрепя. Никога не е подлежало на съмнение, че може да не го приеме. Направи го единствено заради мама. Оскар подсмръкна презрително. Предполагам, че истинските му чувства най-сетне надделяха. О, Дейвид определено разбираше. Кога започна да проявява тези хомофобски наклонности? Оскар свира мене. Не знам. Предполагам, че реши да престане да го крие преди 2-3 години. Когато паметта започна да му изневерява. Не дай да стоварваш вината върху някакво си умствено заболяване, каза Оскар, като направи физиономия. Дейвид протегна ръка, опитвайки се да предотврати спор, който не можеше да спечели. Виж, ти си умно хлапе. Проучи въпроса. Хте като тази, от която страда баща ти, причинява проблем с контрола на импулсите, деменция, объркване. Може и да не е разбирал какво казва или на кого го казва. Казва ли ти е в прав текст, че не обича хомосексуалистите? Оскар притихна. Миранда се изпъна. Не. Имаше лош епизод и нарече Оскар педал. Дори не знам защо го направи. Просто изрече думата. Това е всичко. Оскар от 2 години отказва да го забрави. Татко ме нарече курва веднъж. Носех рокля с голямо декулте. Беше наистина странно. Процеди думата няколко пъти, а после отново стана нормален. Каза ми, че изглеждам красива, но е студено и да си сложа пуловер. Не може да знаете какво има предвид в тези моменти, обясни Дейвид. Възможно е да те е погледнал и да си е помислил какво биха си казали другите за теб в тази рокля. Думата, която е процедил, не е била приятна. Това не означава, че те мисли за курва. В мозъка му бушува буря от противоречива информация, част от нея, истинска, част, измислена. В този случай трябва да гледате действията му, преди да се разболее, за да откриете истинския човек. Оскар не изглеждаше убеден, но се облегна назад, без да дава признаци, че се кани да си тръгне. Ти да не си някакъв експерт. Някога бях футболист. Вярвай ми, прекарал съм доста време, изучавайки хте, призна Дейвид. Очите на Айла лумнаха, докато го поглеждаше, и предишната мекота се завърна за миг. Състрадание. Съчувствие. Не това искаше от нея. Той се съсредоточи върху Оскар. Имаш ли някаква друга причина да мислиш, че баща ти би наранил майка ти? Не би го направил, намеси се Миранда. Татко обичаше мама. Тя бе единствената, която можеше да го успокои, когато станеше трудно. Беше неговата опора. Питах Оскар. Младият мъж извърна очи. Не знам. Не можеше да се откаже. Очевидно бе, че нещо става в Оскар и той трябваше да научи какво е то. Струва ми се, че имаш теория. Бих искал да я чуя. Оскар изсумтя. Съмнявам се. Ако възнамеряваш да я кажеш на прокурора, трябва да я чуя. Миранда поклати глава. Нищо няма да каже на прокурора, защото няма нищо за казване. Оскар обърна глава и впи поглед в Айла. Има ли нещо за казване, Айла? Очите на Айла се разшириха. Какво имаш предвид? Имам предвид, че ще излезе наяве, независимо колко се опитваш да го криеш. За какво говориш? Върху красивото лице на Айла ясно се четеше объркване. Дейвид обаче бе почти сигурен, че разбира. Смята, че си спяла с баща му. Кръвта се отцеди от лицето на Айла. Какво? Мислиш, че не съм те виждал как се измъкваш от стаята му? Извиси се гласът на Оскар. Или не знам за всички нощи, когато оставаше да спиш в къщата? Знам, че от година и половина имам свое собствено жилище, но се обзалагам, че нищо не се е променило. Оставах, защото майка ти ме молеше. Имаше нощи, в които и се струваше, че не е в състояние да се справи с него сама, отвърна Айла, ала гласът ти трепереше. Тя погледна към Миранда. Кажи ми, че не го вярваш. Миранда извърна очи. Не знам. Не те мразя, ако това ме питаш. Предполагам, че ако мама не е имала нищо против, аз също не бих могла да ти бъда прекалено ядосана. Знам, че тя се виждаше с някого. Да, невменяемостта изглеждаше все по-добра защита. Майка ви се е виждала с някого. Не може да си сигурна, заяви Оскар. Сестра му се намръщи. Е, ти също не знаеш, че татко е спял с Айла. Не съм. Айла се изправи. И последният мускул в тялото й беше обтегнат.
Никога не съм докосвала баща ви по друг, освен приятелски начин. Понякога съм му помагала да си легне, когато лекарствата му дойдеха в повече или пък майка ви беше твърде разстроена. Така че, ако сте ме виждали да излизам от стаята му, ето какво съм правила. Не го правех, защото исках да се пъхна в леглото му. Не го правех, защото бях неговият адвокат. Правех го, защото бях негова приятелка и си мислех, че съм близка с семейството. Да, винаги си се натрапвала, отвърна Оскар. Разбирам. Всички, които би могла да обичаш, са мъртви, ала това не означава, че можеш да си играеш на семейство с моето. Ти си служителка. Ето какво никога не разбра. Айла остана права за миг, тялото й беше съвършено неподвижно, а после се обърна. Ще изчакам навън. Когато си готов, ще бъда отзад. В движенията й, когато се отдалечи, липсваше обичайното изящество. Ама че си задник. Миранда понечи да я последва. Иска да остане сама за малко, Миранда, каза Дейвид с дълбок глас. Аз искам да знам защо смяташ, че майка ти се е срещала с някого. Трябва да знам всичко. Брат ти може и да не го е грижа какво ще стане с баща ви. Доколкото виждам, не го е грижа за нищо, включително и за него самия, но си мислех, че ти си загрижена. Тревожеше се за Айла, ала не можеше да изтича след нея. Струваше му се, че тя не би искала да го направи, като се имаше предвид колко дистанцирано се беше държала цял ден. Намираха се в професионална среда и той щеше да се съобрази с това, но господи, как само му се искаше да даде на сина на Трей Адамс един добър урок по уважение и как да се държи като джентълмен. Ала първо трябваше да получи от малкия задник и сестра му всичката информация, която можеше, защото изобщо не се съмняваше, че Ройс Осбърн много скоро ще пристигне. Дейвид трябваше да знае какво ще научи от тях, за да измисли как да го обърне в своя полза. Или поне да намали вредата. Грижа ме е за много неща, заяви Оскар. Определено ме е грижа за майка ми повече, отколкото когото и да било. Единственото, за което вие искате да говорите, е татко. Майка ми е мъртва. Никой ли не го е грижа за това? Леля ми е напълно безполезна. Откакто съм тук, не съм я виждал трезва. Единственият друг, на когото като че ли му пука за майка ми, е злато търсачката на Чичукари. Името е Амбър, каза Миранда през стиснати зъби. Не ме интересува. Тя използва погребението на мама, за да се издигне в обществото, отвърна Оскар рязко. Не би ли трябвало ти да се занимаваш с това? Не мога, когато прекарвам цялото си време, опитвайки се да озаптя брат си, който се държи като задник, не му остана длъжна тя, преди да се обърне към Дейвид, видимо заповядвайки си да се успокои. Що се отнася до това защо смятам, че майка ми е имала афера? През последните няколко месеца всяка седмица се срещаше с някого в хотел Алгонкуин. Майка ми беше луда на тема органайзери. Не тези онлайн. В това отношение беше старомодна. Страшно се вълнуваше, когато дойдеше време да започне нов. Гласът на Оскар беше по-мек от преди. Всъщност използваше няколко. Един за бизнес ангажименти. Един за семейни задължения. Един за лични задачи. В кой си записваше срещите в Алгонкуин? Щеше да има нужда от тези органайзери, макар че те вероятно вече бяха в полицията. Личния. Миранда беше приковала очи в килима пред себе си и отказваше да срещне погледа му. Видях го само защото оставях едни стикери, които бях поръчала да изработят специално за нея. Тя обичаше да украсява органайзерите си. Започваше всяка седмица, като преглеждаше какво си е записала, а после го украсяваше. Имаше стикери за всичко. Малки чаши кафе за срещи на кафе. Стикери за часове при лекаря. Такива неща. Направих и стикери за пътуване. Възнамерявахме да отидем в Лондон след партито на татко следващия месец. Промъкнах се в кабинета и видях ангажимента в календара. Не е хотел, в който би могла да организира някое събитие. Сградата е красива и историческа, но не е в стила на мама. Полюбопитствах и видях, че от месец ходи там всеки четвъртък. Попита ли я за това? Миранда поклати глава. Не, не исках да знам. Оставих стикерите и се върнах в общежитието. Опитах се да не мисля за това, но я разбирах. Едва ли е приятно хепи-ендът ти да се превърне в кошмар. Родителите ми са млади. Не би трябвало да са принудени да се справят с нещо такова на тези години. Според мен, ако мама получаваше нещо, от което имаше нужда, аз бях окей с това.
Мама не би изневерила на татко, настоя Оскар. Колко той нещастна да я правеше той. Не е искал да я направи нещастна, възрази Миранда. Болен е. Защо не можеш да го проумееш? Няма значение. Оскар се облегна назад. Знам, че мама не би му изневерила. Ако е ходила в хотел, било е, за да се срещне с някой приятел. Ще възложа въпроса на детектив, обеща Дейвид. Можеш ли да ми кажеш кога за последно видя майка си? Бях у тях онази сутрин, призна Оскар. Закусвахме заедно. Аз закусвах. Едва успях да я накарам да изяде половин грейпфрут. Неразположена ли изглеждаше, или обикновено пропускаше закуската? Оскар като че ли се позамисли или пък се колебаеше колко информация да му даде. Най-сетне въздъхна, като че ли взел решение. Мама обикновено преставаше да яде, когато беше разстроена. Трябваше аз да й приготвя нещо, за да я накарам да хапне. Не ми отказваше, когато сложих чиния пред нея. Очевидно беше разстроена, но не поиска да ми каже защо. Предположих, че е заради татко. Почти винаги беше заради татко. Зачудих се дали не е научила за Айла. Дейвид трябваше да положи усилия да не потръпне. Знаеш ли, да говориш за баща си по този начин, изобщо няма да му помогне в съда. Освен ако нямаш сериозни доказателства, че баща ти е имал любовна афера, не бива да споменаваш слухове. Добре. Без друго вероятно е прекалено луд, за да има афера. Просто не ми харесва как Айла непрекъснато се навърта наоколо, призна Оскар. Разпорежда се и се държи така, сякаш ми е по-голяма сестра или нещо такова. Наистина ти е била като по-голяма сестра, отвърна Миранда. Преструваш се, че никога не ни е помагала с друго, освен с правни съвети. Тя бе тази, която оставаше с нас, когато мама и татко пътуваха. Тя поръчваше пица и играеше игри с нас. Не разбирам защо я мразиш сега. Тя се опитва да помогне. Дейвид смяташе, че е очевидно. Завира си носа, където не му е мястото. Оскар не отстъпваше. И кой те не? Не би ли трябвало аз и Миранда да вземем това решение? Очевидно доброто старо татенце не може да го направи, тъй като е луд. Не знам дали аз бих избрал точно теб. За съжаление, Айла е тази, която взема решенията в случая. Ти нямаш пълномощно, отвърна Дейвид. Знаеш ли какво означава това? Майка ти го е изготвила, в случай че се окаже възпрепятствана или умре. От сега нататък за доста време напред Айла ще взема решенията за семейството ви. Какво? Оскар се изправи. Защо? Ние сме големи хора. Казах ти, прошепна Миранда. Казах ти, че мама няма да го остави в моите ръце. Със сигурност не би го оставила в твоите. Оскар се обърна към нея с пламнало лице. Ами парите. Сестра му свира мене. Изглежда, че на Дейвид щеше да му се наложи да им обясни как стоят нещата от правна гледна точка. Айла ще ги управлява, докато не настъпи момент, в който баща ви отново ще е в състояние да го прави, което е малко вероятно, или докато не навършите 27 години. Дори тогава всичко, което ще получите, са попечителски фондове, които са учредили за вас. Ако си очаквал наследство, не забравяй, че баща ви не е мъртъв. Всички пари отиват при него. Но той може да отиде в затвора. Оскар като че ли не бе в състояние да разбере. Именно това е ролята на Айла. Да се погрижи парите да бъдат управлявани по най-добрия начин и всички да получат това, от което се нуждаят. Беше забавно да гледа как малкото лайно се гърчи. Не че щеше да се гърчи дълго. За съжаление, беше сигурен, че Айла няма да се възползва от позицията си за дребнаво отмъщение. Мислех, че ще остави Лейла Кресида да се разпорежда. Оскар се облегна назад, сякаш беше изгубил нещо. Тя е сестра на мама. Освен това е алкохоличка, изтъкна Миранда. Лейла Кресида би похарчила всичко. Мама е постъпила така, за да ни защити. Няма да изгубиш апартамента си. Освен ако онази кучка не реши, че не ми е нужен, сопна се Оскар. Дейвид реши, че му е дошло до гуша от него. Можеш да си вървиш. Искам да разбереш, че ако решиш да обявиш пред всички колко мразиш баща си, в попечителския ти фонд има клауза против употребата на наркотици. Ако те заловят с тях или те арестуват заради каквато и да било проява на агресия, напълно е възможно да изгубиш попечителския си фонд. Очите на Оскар се разшириха. Мога да изгубя парите си, ако пуша трева. Нали ти е ясно, че това дори не е незаконно на повечето места?
Не аз съм писал условията, синко. Но определено ще се възползвам от тях, за да те прецакам, ако продължаваш да се държиш като сърдито 2-годишно хлапе. Моята работа е да се погрижа баща ти да получи възможно най-добрия изход. Ако застанеш на пътя ми, ще се разправя с теб. И на твое място бих се държал по-добре с Айла, защото тя държи топките ти в шепа. Не би искал да я накараш да стисне юмрук, нали? Оскар се изправи. Да видим колко дълго ще издържиш, задник такъв. И кажи на Айла, че аз също мога да си наема адвокат. Ще се боря с нея. Няма да й позволя да открадне всичко. И той изхвърча навън така, че гуменките му изскърцаха по стъпалата. Миранда въздъхна. Е, това мина добре. Не може да обори завещанието, нали? Мама е била права да го направи по този начин. Той ще пропилее неговия дял и ще дойде да иска пари от мен, а каквато съм глупачка, аз ще му ги дам. Не, няма да успее да го обори, освен ако не успее да докаже, че Айла го използва, за да облагодетелства себе си. Онова, което може да направи, е да предизвика още по-голям скандал. Време бе да се прибират. Чакаше ги дълго пътуване. Поне ще ми съобщиш ли, ако от пресата или прокуратурата се свържат с вас? Никога не е добра идея да се разговаря с полицията без присъствието на адвокат. Някой ще дойде ли с нас? Защото знам, че ще искат да ни разпитат. Да, ще изпратя някой от кантората да отиде с теб и да те съветва, обеща той. Теб и брат ти. Притеснявам се, че той може нарочно да инкриминира баща ви. Ще говоря с него. Миранда хвърли поглед към вратата, през която беше изчезнала Айла. Обикновено не е толкова гаден. Не се справя добре с промените. И ще се погрижа да прочете материали за заболяването на татко. Може би те ще му помогнат да разбере. Татко добре ли е? В болницата е на сигурно място. Ще направя всичко по силите си да се уверя, че ще остане там. Но това заболяване ще го убие, нали? Имаше само един отговор на този въпрос. Да. Скоро ще остана сирак. Гласът ти беше станал мек. Звучи глупаво, защото съм голяма, а сираците са деца, които не могат да се хранят сами. Аз мога да се грижа за себе си. Ще разполагам с всички онези пари, които ме чакат. Ала това няма да ми върне майка ми. Тя няма да види как се омъжвам, няма да държи внуци в прегръдките си. Баща ми няма да ме съпроводи до алтара. Чудя се, ако можеше да се върне назад, дали би го направил отново. Сърцето на Дейвид се сви, защото знаеше какво пита тя. Дали би играл футбол? Да. Мисля, че зависи. За някои от нас това бе единственият начин да се измъкнем от бедността. Мисля, че и с баща ти е било така. Ако трябваше да избира между това къде е сега и да няма теб и брат ти, въздържа, че би го направил отново. Колко пъти самият той си беше задавал същия въпрос. Какво значение има всичко това, ако тях ги няма? Миранда подсмръкна и се изправи. Моля те, кажи на Айла, че съжалявам. Съжалявам, че наговорих онези неща. Ако тя твърди, че не е имала афера с татко, аз и вярвам. И моля те, увери я, че не мисля като брат ми. Винаги съм я смятала за по-голяма сестра и. Наистина ще се нуждая от нея. Ще го направиш ли? Дейвид кимна, усетил как в гърдите му се надига съчувствие. Тя бе млада, а на плещите й лежеше такъв товар. Да. И, Миранда, ако имаш нужда от нещо, каквото и да е то, обади ми се. Наистина го мисля. Благодаря ти. Имаш ли нещо против да не те изпращам? Мисля да подремна. Снощи не спах много. С натежало сърце, Дейвид я проследи с поглед, докато тя се изкачваше по стълбите. Звезда, звезда, звезда. Добре ли си? За пръв път проговаряше, откакто се бяха качили в аудито му след срещата с Оскар и Миранда. Тя гледаше морската линия и вълните, разбиващи се в брега, докато се носеха с колата. Беше останала отвън, докато Дейвид говореше с децата, но не беше плакала, отказваше да заплаче. Достатъчно беше плакала. Добре съм. Винаги съм знаела, че не съм любимият човек на Оскар, но днес ме изненада. Ала това няма да промени начина, по който си върши работата. Не е нужно да се тревожиш. Ръцете му стиснаха по-силно волана. Не се тревожих за това как си вършиш работата. Отново потъна в мълчание. Айла ненавиждаше напрежението между тях, ненавиждаше как се бе развил целият следобед, ненавиждаше това, че не бе могла да поеме ръката му, когато я беше протегнал. Беше излязъл на задната веранда и беше подал ръка, за да й помогне да се изправи.
Искала бе да я поеме и да го остави да я издърпа, докато не се притиснеше до гърдите му, а ръцете му се обвиеха около нея. Вместо това бе станала сама и се бе опитала да не мисли за това колко наранен изглежда. А сега се взираше в пътя напред и дистанцията между тях бе по нейна вина. Най-ужасна бе вината, която я обземаше, докато мислеше за онова, което бе сторила. Кари беше казал някои неща, които беше чул за Дейвид, и тя просто му беше повярвала. Или пък беше приела съвета му, та той да не мисли лошо за нея. Каквото и да твърдеше, в мислите му тя винаги щеше да си остане годеницата на сина му. Чувстваше се виновна заради Дейвид, защото той беше различен. Чувствата и към него бяха по-силни от всичко, което бе изпитвала от години, и идваше при него като жена, не като прехласващото се по герой момиче, което бе някога. Ако Остин не беше починал, това прехласване щеше да бъде поставено на изпитание. Може би щяха да се развият като двойка, но тъй като беше умрял, той бе останал съвършен в ума и при мисълта да се отдаде на истина на друг мъж я заливаше вина. Готова ли бе да прекара остатъка от живота си по този начин? Жива и все пак не съвсем. Дейвид бе чул доста слухове за нея и как бе имала афера с Трей, и все пак бе топъл и открит. Тя не му отвръщаше със същото. Чула бе онази дума рак и тя бе предизвикала моментална реакция. Беше се отдръпнала в себе си. Беше го осъдила, задето не се беше държал така, както би трябвало според нея, и бе грешно да не му даде възможност да обясни. Мислиш ли, че съм имала афера с клиента си? Очите му не се откъсваха от пътя. Не. Защо? Защото ти ми каза, че не си. Предполагам, че нямаш причина да ме лъжеш. Доста ме бива да познавам, когато някой лъже. Това е важно умение, когато си адвокат по наказателно право. Освен ако не се опитваш да ми кажеш нещо друго. Не. Никога не съм имала връзка с женен мъж. Не съм имала почти никакви връзки и с необвързани мъже. Беше отвратителна кучка. Попила бе цялата му вяра в нея и не му беше дала и капчица от своята. Кари си поговори с мен. Смята, че не би било добра идея да имам нещо с теб. И не става дума в професионално отношение. Дейвид кимна бавно, без да я поглежда. Тонът му, когато проговори, беше равен. Предположих, че има причина внезапно да охладнееш. Няма нищо. Не е нужно да бъдем приятели, за да работим заедно. Надявам се, че каквото и да ти е казал, не те е накарало да се усъмниш в уменията ми. Ако се опитваш да намериш друг адвокат, бих искал да знам сега. Вече харчим пари за този случай, а не сме голяма кантора. Малка кантора, финансирана от милиардер, ала нямаше да спори с него. Нищо такова. Той смята, че си най-добрият човек за тази работа и ще ти преведа солиден хонорар, когато седна пред компютъра си. Съжалявам, че не съм го направила досега. Не се боя, че няма да ми платиш. Просто се опитвах да разбера какъв проблем има Кендрик с мен. Вече знам, че е нещо лично. Е, както казах, ние сме големи хора. Смятам, че можем да поддържаме любезни професионални отношения. Задължен съм ти, че дойде с мен днес, но от тук нататък ще поема нещата. Ще те държа в течение за всичко. Нямаше да я улесни. Не това искам. Знам, че би било най-разумно да последвам съвета на Кари и да се отдръпна, ала ненавиждах да седя до теб и да не си говорим. Искаш да бъдем приятели. Тонът му беше съвършено безличен, учтив. Ще ме накараш да го кажа, така ли? О, да. Определено ще трябва да го кажеш. Той отправи продължителен поглед. Ще бъда откровен, нямам представа какво е то. Айла си пое дълбоко дъх. Е, като беше започнала. Много ме привличаш и не знам как да постъпя. Е, знам как би трябвало да постъпя, но ми е трудно да го направя. Сложно е. Обърнал отново поглед към пътя напред, той зави плавно към града. Защо не започнеш, като ме попиташ за онова, което Кари ти е казал? Айла помълча за миг, чувствайки се като пълна идиотка. Беше се разкрила пред него, а той не беше казал нищо. Това някакво наказание ли беше? Или просто беше страшно предпазлив? Ти също ме привличаш, тихо каза той. И си права. Наистина е много сложно. Нещо се успокои дълбоко в нея и тя разбра, че му дължи откровено обяснение. Кари говори за съпругата ти. Познавал е съпругата ми. Леле, изобщо не се нуждаеха от климатика. Тонът му беше достатъчен, за да охлади колата. Мисля, че ми разказваше онова, което беше чул.
Нова пауза, изпълнена с вледеняваща тишина. И не ти мина през ума да ме попиташ. Дейвид, сгреших. Ще бъда откровена, объркана съм и в момента не вземам най-добрите решения. Което бе отлична причина да не продължава. Би трябвало да приеме онова, което и беше предложил, любезни професионални отношения и може би това щеше да се промени с времето, когато между тях и случая имаше известна дистанция. Той сложи ръка върху нейната. Извинявай, миличка. Това е деликатна тема, но не бива да си го изкарвам на теб. Прекара труден следобед. Не искам да го направя още по-лош. Искаш ли да чуеш моята страна от историята? Няма нищо, ако не искаш. Трябва да разбереш, че всичко зависи от теб. Няма да те притискам. Дори и да ми се иска. Защо не го беше срещнала по някое друго време? Той бе абсолютно съвършена комбинация от ум и секс апил, достатъчно уверен в себе си, та да не се нуждае винаги да ръководи нещата. Айла обърна ръка и преплете пръсти с неговите за миг, оставяйки топлината на кожата му да се просмуче в нейната. А после се отдръпна. Да, бих искала да чуя твоята страна. Кари ми каза, че се е разболяла от рак. Знам мъничко какво е това. Ръката му се върна върху волана. Ожених се за Лин, защото излизахме от няколко години и решихме, че е време. Лин си падаше по спортисти и когато осъзна, че ще отида в професионалната лига, започна да ме притиска да се обвържим. И трябва да му го призная на Хенри. Той никога не ми каза, нали те предупредих. Мислех си, че съм влюбен, когато се оженихме, и за известно време всичко беше наред. Опитвахме се да имаме дете, когато открихме, че тя има ендометриоза. Аз исках да си осиновим дете, но тя настояваше да си роди свое. Стана напълно обсебена от тази идея. Харчехме всеки долар, който изкарвах, за инвитро процедури, ако трябва да съм откровен, омръзна ми да се отнасят с мен като с донор на сперма. Знам, че безплодието е тежко и на Лин действително и беше трудно, но след известно време бракът ни сякаш вече не беше брак. Превърна се в проект, който тя бе твърдо решена да довърши. Не разбирах защо да не си осиновим. Има толкова много деца, които се нуждаят от родители. Не разбирах защо трябва да преминем през ада, когато можехме да разтворим обятия и да имаме онова, което тя твърдеше, че иска. Успя ли да забременее? Не, така и не можа. А после получих първата си сериозна травма. За пръв път от години прекарах повече от няколко дни в къщата с нея и осъзнах, че водим два напълно различни живота. Ала тя ме умоляваше да продължим да опитваме, така че тръгнахме на брачни консултации. Аз исках да се оттегля от състезателна дейност. Никога нямаше да бъда образцов играч. Започнах да играя футбол, защото баща ми го обичаше и защото беше добър начин да получа стипендия. Изобщо не исках да ставам професионалист, но Лин настоя, че мога да изкарам цял куп пари и да се уредим до края на живота си. Убеди ме, че бих могъл да следвам право, след като спортната ми кариера приключи. Айла не можеше да си представи някой да си тръгне от света на футбола, но пък тя бе прекарала по-голямата част от тинейджерските си години и живота си на възрастна, заобиколена от тази култура. Мислех, че мечтата на всяко момче е да стане професионален спортист. Беше, докато бях малък. Ала колкото повече пораствах, толкова повече ми се искаше да правя нещо различно. Може би беше заради Харвард и Хенри. Сприятелих се с него, а той беше невероятно запален по правото. Аз също се запалих. Така или иначе, отказах се от това, за да задоволя годеницата и родителите си. Ала втората контузия. Знаех, че това е краят на кариерата ми. Гласът му беше станал дрезгав от емоция. Искаше и се ръката и отново да бъде в неговата. И тогава реши да продължиш следването си. Той кимна бавно. Да. Именно тогава Лин ме напусна. Обясни, че никога не е искала да се омъжи за някакъв си скучен адвокат, а това бе всичко, което щях да бъда някога. Каза ми, че ме напуска заради един от съотборниците ми, с когото вече имала афера. През следващите 6 седмици изобщо не я видях. Бях готов да подам молба за развод, когато тя се появи и ми каза, че има рак. Нуждаехме се от застраховката, затова останах в отбора. Знам, че всички си въобразяват, че ако си професионален футболист, автоматично ставаш милионер. Айла знаеше каква е истината. Ни най-малко. Не забравяй, че доста време работих в фронт офиса на Guardians. Освен ако не си суперзвезда, започваш да изкарваш милиони късно в кариерата си.
През по-голямата част от кариерата ми изкарвах минимума за лигата, призна той. По това време той беше почти 300 хиляди. В края бях стигнал до 600 хиляди. Знам, че това са много пари. Айла го прекъсна. Агентът ти също взема процент. Данъчните също. И разбира се, разходите за живеене. Купих къща на родителите си. Това не беше евтино. Съпругата ми не знаеше какво е да се простираш според чергата си, отвърна той. Успях да направя някои добри инвестиции, ала инвитро процедурите бяха скъпи, а те бяха нищо в сравнение с медицинските сметки за лечението на рака, дори и с добра застраховка. Когато ме изхвърлиха от отбора, запазих застраховката си за още няколко години. Ето защо не се разведохме. Аз отидох да следвам, а тя избра да се върне при родителите си, за да се лекува. Защо си плащал медицинските и сметки? Трябваше да го попита, макар че вече знаеше отговора. Защото беше добър човек. Той сви леко рамене, докато поемаха през тунела Линкълн. Тя ми беше съпруга. Не можех да я оставя без нищо. Звучи така, сякаш тя те е оставила без нищо. Е, не бих могъл да си го простя, ако не й бях помогнал. Ала не я обичах. По това време вече знаех, че никога не я бях обичал истински. Не биваше да се женя за нея. Ако има нещо, което научаваш като адвокат по наказателно право, то е, че всяка история си има две страни и никой никога не мисли, че той е злодеят. Защо родителите и те мразят? Кари явно е говорил с тях. Каза ми, че има досиета за хората, които би могъл да наеме един ден. Дейвид се засмя, макар че в звука нямаше и следа от веселие. Не се очудвам. Що се отнася до това защо родителите им ме мразят, много е просто. Лин не я биваше да казва истината. Заяви на родителите си, че съм изневерил и затова ме е напуснала. По това време умираше и нямах намерение да се защитавам. Беше по-добре да мразят мен, отколкото да се разочароват от нея. Ето защо не си я посещавал в болницата. Тя не искаше да ходя. Никога не ме е обичала. Обичаше потенциала ми и живота, който можех да я осигуря, но не и мен. Сигурен съм, че Лин би казала нещо друго. Не отидох на погребението й, но платих за него. Не е същото като онова, което се е случило между теб и сина на Кари Кендрик. Нямаше младежка любов. Само цял куп разкаяние. Лесно бе да се види, че станалото все още го измъчва и се искаше да не беше отваряла наново тази рана. Съжалявам. Имаше леко призрачен вид на светлините на тунела. Далечен. Няма за какво да се съжалява. Ще ми се да не беше починала. Не съм искал да й се случи нищо лошо, но предпочитам живота си такъв, какъвто е сега. Ще ми се да бях последвал онова, което ми нашепваше сърцето, и да бях взел заем, за да следвам право. Всичко, което получих след години игра, бе пребито тяло, артритни колене и меч, който виси над главата ми. Меч. Прекарвам всеки ден от живота си, тревожейки се дали няма да свърша като Трей, призна той. От тази мисъл сърцето на Айла се сви. Повечето играчи не се разболяват. Кариерата на Трей беше много по-дълга от твоята. Е, все още правя всичко по силите си, за да го отложа. Това е моята страна на историята. Не знам дали тя ще те накара да си промениш мнението за мен, или ще затвърди решението ти, но това е истината. Айла се обърна в седалката към него. Променя мнението ми, ала не знам какво правим. Искам да те поканя на среща, но не знам доколко е разумно. В случай, че това ще помогне, отговорът ми би бил «да». Гласът му бе по-топъл отпреди. Ти не си ми клиентка. Имаме общ клиент, така че е по-скоро като да излизаш с колега. Ако това е нещо, против което имаш сериозни възражения, ще трябва да се постарая да ги променя, защото ти си единствената жена, която съм желал от години насам. Само думите му бяха достатъчни, за да накарат тялото и да пламне. Желаеше я. Искаш ли да се качиш в апартамента ми и да поговорим за... Тя се засмя. Първият ти искрен смях от часове. Щях да кажа да поговорим за това, което научи от децата днес, но кълна се, ако дори само си помисля за Оскар, ще запищя. Добре, какво ще кажеш да се върнем у вас и да говорим за всичко друго, освен за случая? И на мен няма да ми се отрази зле известно време да не мисля за него. Макар че щях да се чувствам по-добре, ако го бях фраснал. Тя се засмя отново, сърцето й беше олекнало при мисълта да прекара още една нощ с него. Радвам се,
че не си го направил, в противен случай аз трябваше да играя ролята на твой адвокат. Да си поръчаме пица. В настроение съм да се утеша с храна. И вино. Малко вино ще ми дойде добре. Щяха да говорят. Щяха да се опознаят по-добре. Щяха да решат дали искат да си легнат заедно. Господи, грешно ли бе, че тези нормални избори я изпълваха с такова вълнение? Че за пръв път от години насам се чувстваше истинска? Той сви по нейната улица и спря на един светофар. Какво искаш на пицата си? Попита Айла. Знам, че ще се нуждаеш от някакво месо. Нека да отгатна. Падаш си по италиански наденички. С допълнително сирене. Моля те, кажи ми, че нямаш нищо против гъбите. Не мога да живея без тях. Това може да развали всичко. Това не е ли твоето жилище? Попита Дейвид, без да обръща никакво внимание на флиртуващия и тон. Айла се изпъна в седалката. Пред сградата й бяха спрели два големи новинарски камиона. Разнесе се звук на клаксон и тя осъзна, че е станало зелено. Трафикът беше натоварен и Дейвид нямаше да успее да мине в едно от другите платна, преди да спрат на следващия светофар. Защо са тук? Отпусна се в седалката, искаше и се да си беше взела шапка или нещо подобно. Запази спокойствие. Ще ги подминем и ще отидем на някое безопасно място, обеща той. Колата бе изминала само няколко метра, когато някой я забеляза. Камерите се обърнаха към нея като хищници, надушили лесна плячка, и я наобиколиха. Айла чу как нещо изштрака, когато Дейвид провери дали вратите са заключени. Кокълчета затропаха по прозорците, заваляха въпроси. Дори да бе имало някакво съмнение, че става дума за грешка, то се изпари, когато хората навън започнаха да викат името й. Айла, какво имаш да кажеш за задържането на Трей? Вярно ли е, че си му била любовница и той е убил съпругата си заради теб? Айла, колко пари ще получиш, ако успееш да отървеш любовника си от затвора? Знаеш ли, че Трей планира да убие Порша? Или това беше изненада? Помогна ли му да го направи? Какво? Не можеше да повярва какво я питат. Не показвай, че си ги чула. Гласът на Дейвид беше твърд. Дори не ги поглеждай. Гледай право напред. Не им давай нищо. Да не си посмяла да им позволиш да те видят как плачеш. Запази лицето си колкото се може по-безизразно. От сигурен източник научихме, че онази нощ в пентхауса е имало още някой, каза репортерка, облечена в впит костюм. В ръката си държеше безжичен микрофон. Ти ли беше? Беше ли там, когато Трей Адамс уби съпругата си и помогна ли му да прикрие следите си след това? Айла понечи да се обърне, ала ръката му я спря. Нито дума. Но тя спомена свидетел. Ако имаше свидетел, не трябваше ли да вземат името му? Свидетелят им вероятно е някакъв ненормалник, който се е обадил в новинарската станция. Гледай напред и престани да реагираш, Айла. Не бива да им даваш нещо, което биха могли да използват. И не дай да плачеш. Можеш да плачеш колкото искаш, когато стигнем на някое сигурно място. Репортерите продължиха да крещят въпросите и тежестта на целия ден изведнъж се стовари върху нея. Ето какъв щеше да бъде животът и занапред. Станалото завинаги щеше да остави отпечатък върху нея. Но, ще имам нужда от апартамента на Дрю. Можеш ли да се обадиш и да наредиш да го приготвят? Дейвид беше притиснал телефона до ухото си. Естествено. Не. Няма да е проблем. Да, пред жилището на Айла има стълпотворение от журналисти. Все същото, все същото. Благодаря ти. Успя да придвижи колата няколко сантиметра напред, ала репортерите бяха и там. Той стисна челюсти и се обади в полицията. Искам да съобщя за кола, обградена от репортери на Пето Авеню, пред Транър. Блокират две платна от движението. Благодаря. Какво ще правим? Ненавиждаше това, че гласът ти трепери. Ще изчакаме ченгетата и ще се молим да не избухна, защото в момента съм готов да помета няколко репортери. Въпреки думите си, мина на неутрална предавка. Когато стигнем до новия си адрес, ще подам оплаквания срещу няколко медийни компании. Някак си фактът, че Дейвид беше брутално ядосан, я успокои. Той беше тук с нея. Не мисля, че можеш да ги осъдиш. Ще намеря начин. Ръцете му стискаха здраво волана. Е, за сега единственото, с което разполагат, е как се взирам през прозореца с объркан вид. Мисля, че всичко ще бъде наред. Искаш ли да им дадем нещо друго, за което да говорят?
Гласът му беше станал дрезгав, очите му бяха все така приковани в репортерите пред тях, ала челюстта му се беше отпуснала леко. И какво е то? Той помълча за миг, сякаш обмисляше онова, което се канеше да каже. Смятат, че имаш връзка с Трей Адамс. Докажи им, че имаш връзка с мен. Сърцето й заби учестено и не беше само заради ситуацията, в която се намираха. Сериозно. Мислех, че се опитваме да не попаднем в новините. Той най-сетне се обърна към нея и устните му се извиха в усмивка. Аз съм скучен. Ако имаш афера с мен, ти също ще бъдеш скучна. Това сигурно е най-ужасният опит за свалка, който съм чувала. Дори обсъдени от репортери, той бе в състояние да я накара да се усмихне. Мислиш ли, че ще подейства? И още как. Нека аз водя. Той взе ръката и я повдигна към устните си. Целуна я, а после я притисна към гърдите си, сякаш за да й даде утеха или пък той да я почерпи от нея. Сякаш? Не, тя усети такава утеха от докосването на ръката му. Приведе се към него и отпусна глава на рамото му. Под тънката материя на ризата му усещаше как сърцето му бие до дланта й. И наистина, репортерите документираха всяко тяхно движение. Всичко ще бъде наред, Айла. Това ще отмине и животът отново ще стане нормален, прошепна той. Айла обаче чуваше друго. Чуваше онова, което и казваха ударите на сърцето му. Аз съм скала. Можеш да се опреш на мен и аз няма да се прекърша. Можеш да разчиташ на мен. Постепенно се успокои. Не мога да остана у дома си. Ще остана тук поне няколко дни. Ще се превърна в затворничка в собствения си дом и ще причиня неудобство на всички други в сградата. Репортерите продължаваха да тропат по прозорците. Дейвид не им обръщаше внимание. Права си. Ще стоя тук, макар че от полицията ще се помъчат да ги пропъдят. Те ще се опитат да ни намерят, но аз ще те заведа на сигурно място. Ще разполагаме с няколко минути, след като полицаите въведат ред. Паркингът тук сигурен ли е? Да. Охранява се наистина добре. Колата се разлюля и Айла се сепна. Странно бе да си помисли, че само преди няколко минути се беше чувствала съвършено сигурна в нея. Всичко можеше да се промени толкова бързо и тя не биваше да го забравя. Всичко е наред. Ченгетата скоро ще пристигнат. Айла си пое дълбоко дъх. Сега репортерите навън закриваха слънцето. Опита да се съсредоточи върху онова, което го беше чула да казва по телефона. Обадил се бе на Ноа и бе попитал за жилището на брат му. Дрю, Лолес, искаш да се скрия в апартамента на брата на Ноа? Е, определено няма да те заведа в апартамента на Ноа. Той няма да престане да те сваля, а един господ знае кого ще довлече в къщи в два през нощта. Сериозно, жилището на Дрю в момента е празно. Няма да се натрапваме, а той има най-добрата охрана в града. Ще се опитат да ни намерят у Хенри. Не искам да стоваря нещо такова върху главата на Уин. Айла се засмя пресекливо. Но а не е чак толкова лош, а ти имаш право. Уин е преживяла предостатъчно от пресата, за да изстигне до края на дните й. Пък и съм любопитна да видя как живее един милиардер отшелник. Определено знаеш как да направиш така, че едно момиче да си изкара добре. Опитвам се. В далечината се разнесе вой на сирени. Виждаш ли, ето че пристигат. Ще ги разпръснат само за няколко минути, ние ще изтичаме у вас, ще ти съберем един сак с вещи, а после ще се скрием на сигурно място и ще си потърсим нещо интересно от списъка на Netflix на Лолес. Той стисна ръката й. Сирените вече бяха съвсем наблизо и пътят изведнъж се освободи. Дейвид въздъхна с облегчение и влезе в гаража. Окей, двама ни следват. Охраната ще ги задържи навън. Или поне така се надяваше. Остави ме до асансьорите и ти обещавам, че ще бъда страшно бърза. Ако изчакаш в колата, няма да се бавя повече от 5 минути. Той се огледа наоколо, търсейки място, където да паркира. Би трябвало да се кача с теб. За съжаление, беше неделя и всички места бяха заети. Ако беше делничен ден, някое от местата на наемателите може би щеше да е свободно, ала през почивните дни нямаше нищо. Местата за гости са заети. Айла разкопча предпазния колан. Ще си взема само четката за зъби, малко дрехи и лаптопа. Въздържа, че полицаите няма да останат дълго. Разполагаме само с един шанс да го направим. Полицето му виждаше, че не е доволен от плана, но все пак кимна. Побързай. Спря колата и тя изхвърча навън.
Обувките й затракаха по пода, отеквайки в бетонния гараж, докато тичаше към асансьора. Какво беше направила? На практика беше обявила пред света, че се среща с Дейвид Кормак. Утре щеше да има снимки на тях двамата, прегърнати в колата му, и как ръката й лежи върху неговите гърди. Кари щеше да бъде разстроен, че не бе послушала съвета му. Асансьорът се отвори и тя помаха на Дейвид. Нямаше значение. Животът си беше нейни и тя искаше да види докъде ще доведе това с него. По дяволите, искаше го и точка по въпроса. Заедно с лаптопа помисли, че не е зле да вземе и малко бельо. След като реши, че е крайно време отново да започне да живее, си беше купила някои неща от Виктория Сикрет, ала никога не ги беше обличала заради някой мъж. Повечето от срещите, на които бе излизала, не бяха довели до секс, а малцината, с които беше правила секс, ги беше грижа единствено за собствения им оргазъм. Дали все още щеше да й стане? Дали той щеше да я хареса в него? Или пък сега седеше в колата и се чудеше дали не беше прецакал всичко, замесвайки се с нея? Айла гледаше как цифрите на етажите се сменят, а пулсът й се ускоряваше. Моля те, нека пред вратата ми да няма репортер. В асансьора беше тихо. Никога преди не го беше забелязвала. Беше почти плашещо тихо. Глупаво бе, че вратите се отвориха, а тя почти се боеше да пристъпи в коридора. Стори се по-дълъг от обикновено. Колко врати я деляха от асансьора до нейния апартамент? 6. Тя беше в седмия апартамент от дясно. Разстояние от 30 секунди. Защо се колебаеше? Вратите понечиха да се затворят и тя ги спря. По гърба й полази тръпка, но тя не й обърна внимание. Нямаше да се обади на Дейвид и да му каже, че я е страх да прекоси коридора сама. Ала изведнъж си спомни какво бе изпитала, докато вървеше по коридора в пентхауса на Трей и Порша. Спомни си колко слабо светеха лампите, как очите й трябваше да свикнат с мрака. Господи, спомни си стоновете на Трей, ниски, изтръгнали се някъде дълбоко от него. Заповяда си да излезе от проклетия асансьор. Заповяда си да поеме по коридора, бъркайки в чантата си за ключовете. Когато стигна до вратата, заповяда на разтреперените си ръце да отключат и влезе. Добре, ето че беше на сигурно място вътре и трябваше да се размърда. 5 минути. Само толкова щеше да си отпусне. Щеше да натъпче каквото успее в дизайнерския си сак и да изтича обратно при Дейвид. И да го целуне. Нямаше да изтърпи нито миг повече, без да научи какво бе усещането да го целуне. Обърна се и отново спря. Насред апартамента й стоеше мъж, облечен изцяло в черно. Висок, строен и смъртоносен. Единственото, което виждаше от него, бяха очите му, ледено студени и приковани в нея. Нахвърли се, преди тя да успее да изпищи.